11 глава. Когато на следващия ден двамата излязоха в полето, небето беше студено и сиво, а вятърът леден. Ричард искаше да избяга от хората и сградите и да вижда пред себе си само небе и земя, така бе обяснил на Калан. Кафявата трева се превиваше от порива на вятъра, който развяваше пелерините им, докато вървяха мълчаливо. Той имаше намерение да постреля с лъка си, за да прогони поне за малко главоболието, а Калан не желаеше да се отделя от него. Сякаш вечността, която само преди няколко дни напълно им принадлежеше, сега се изплъзваше между пръстите й. Искаше да се противопостави на това, но не знаеше как. Уж всичко вървеше добре, а изведнъж нещата започнаха да се объркват. Вече бе убедена, че Ричард няма да се съгласи да носи Радахан, независимо какво щяха да направят сестрите. Може би вече бе готов да приеме помощта им, за да го научат да използва дарбата си, но яката не би сложил по никакъв начин. А не го ли направеше, щеше да умре. След всичко, което й бе разказал, още повече, че тя знаеше, че най-страшното със сигурност и бе спестил, как можеше да очаква от него да носи яката? Как можеше да го помоли за това? Беше и добре да е насаме с него, далеч от всички, от селото, от Чандален, чиито очи ги преследваха непрекъснато. Как би могла да го обвинява? Май излизаше, че те двамата наистина носят все неприятности на селото. И въпреки това Калан се ядосваше, задето той се държи така, сякаш те го правеха нарочно. Беше и писнало от неприятности, които явно нямаха край. Добре, реши тя, поне днес ще бъдат далече от всичко и ще се радват на това, че са заедно. Тя му бе казала, че като малка е стреляла с лък. Не можеше да използва неговия, защото бе твърде тежък, така че той я посъветва да вземе назаем от някой мъж, за да може Ричард да я научи да стреля по-добре. Намериха купчините трева, натрупани предния ден от ловците и оформени като човешки фигури. Те стърчаха насред равното поле. Някои от тях имаха дори глави от слама. Всяко чучело бе белязано с хъза десятката. Върху оцелелите глави също се виждаха подобни знаци. Ричард реши, че те са прекалено големи и ги махна, като на тяхно място кръстоса само по няколко стръкчета трева. Отдалечиха се толкова много, че Калан едва виждаше мишените, камо ли отбелязаните по тях хиксове. Ричард си върза на главата тънката кожена лента, подарена му от Савидлин заедно с лъка, и продължи да стреля, докато главоболието му не изчезна. Той бе въплъщение на спокойствието и уравновесеността, беше се слял с лъка си. Калан се усмихна като си помисли, че това е нейният Ричард и че е толкова красив. Сърцето й изпита болезнена радост, когато виждаше, че болката е изчезнала от сивите му очи. Приближиха се малко, за да може и тя да вижда мишените. Няма ли да провериш къде са попаднали стрелите ти? Той се усмихна. Няма нужда. Аз знам. Твой ред е. Калан пробва още няколко пъти. Ричард отпусна единия край на лъка си на земята и се подпря на другия с две ръце, загледан в нея. Тя бе стреляла с лък като малко момиче. Той продължи да я гледа още известно време, след това се приближи зад нея. Протегна се иззад гърба й, нагласи положението на едната й ръка върху лъка и намести другата върху тетивата. Ето, направи това. Не можеш да събереш достатъчно сила, нито пък да останеш стабилна, ако държиш стрелата с палеца и кокълчето на показалеца си по този начин. Дръпни тетивата с трите си пръста, така, и постави стрелата между показалеца и средния. Дърпай и с рамото си. Няма нужда да дърпаш самата стрела. Просто се съсредоточи върху тетивата. Стрелата сама ще се погрижи за себе си. Видя ли? Така не е ли по-добре? Тя се усмихна. По-добре е, щом ме прегръщаш. Съсредоточи се върху онова, което правиш, сгълчая той. Калан се прицели и стреля. Той каза, че е по-добре, но че няма да е лошо да опита още веднъж. Тя изстреля още няколко стрели и дори веднъж и се стори, че е улучила фигурата пред себе си. Опъна отново тетивата, опитвайки се да задържи стабилно лъка. Изведнъж той я погаделичка по стомаха. Тя се запревива от смях, опитвайки се да се освободи от пръстите му. Престани. Смееше се тя задъхано и се гърчеше в ръцете му. Престани. Ричард, не мога да стрелям, докато ме гаделичкаш. Той сложи юмруци на хълбуците си. А трябва. Калан смръщи чело, все още не можейки да си поеме дъх. Какво искаш да кажеш? Освен да можеш да стреляш точно, е необходимо да се научиш да стреляш, независимо какво става около теб.
Ако не можеш да стреляш докато се смееш, как тогава ще стреляш, когато си изплашена? Само ти и мишената. Единствено. За теб не съществува нищо друго. Ако глиганът се приближава, няма да имаш време да мислиш колко си изплашена или какво ще се случи, ако не го оцелиш. Трябва да можеш да стреляш, когато си принудена да го правиш. В противен случай до теб винаги трябва да има някое дърво, на което да се покатериш и да се спасиш. Ричард, ти можеш да го правиш, защото притежаваш дарбата. Аз не бих могла. Глупости. Дарбата няма нищо общо с това. Всичко е въпрос на съсредоточаване, нали ти показах? Сложи стрелата на тетивата. Той отново застана зад нея, прибра косата и зашепна в ухото й, докато тя опъваше тетивата. Шепнеше и какво да чувства, как да диша, къде да гледа, какво да види. Говореше така, че думите постепенно започнаха да губят смисъла си и изградиха образи в главата й. На света съществуваха само три неща – стрелата, мишената и думите му. Калан потъна в море от пълна тишина. Тогава всичко наоколо изчезна и мишената започна да расте пред очите й, да притегля стрелата към себе си. Думите му я накараха да я почувства, да мисли само за нея, без дори да го разбира. Заля я пълно спокойствие и тя почти престана да диша. Усещаше единствено мишената. Изведнъж разбра кога точно трябва да стреля. Леко, като полъх на вятъра, стрелата излетя от ръката й, сякаш сама беше решила да го направи. В тишината тя съвсем отчетливо почувства лъка, тетивата, видя мишената, която притегли стрелата. Чу как стрела удари предварително белязания хъ знак. Можа да почувства дори движението на въздуха в дробовете си. Усещането бе подобно на онова, което изпита, когато осъзна силата си на изповедник. Това беше магия. Магията на Ричард. Думите му бяха магически. Тя видя света с други очи. Имаше чувството, че се събужда от сън. Светът се върна на мястото си и тя го почувства около себе си. Обърна се и прегърна Ричард с две ръце. Той все още държеше лъка си. Ричард, беше прекрасно. Мишената дойде към мен. Видя ли? Нали ти казах, че можеш да го направиш? Тя го целуна по носа. Не, не мога. Ти можеш. Аз само държах лъка вместо теб. Той се усмихна. Напротив. Направи всичко съвсем сама. Аз само ти подсказах как. Това значи да се учиш. Просто те научих на нещо. Направи го пак. През целия си живот Калан бе живяла сред магиосници. Знаеше как те правят нещата. Знаеше, че Ричард бе действал по същия начин. Беше и говорил така, както би говорил един магиосник. Говореше дарбата. Тя бе убедена в това. Дори той да не го признаваше. Колкото повече стреляше тя, толкова по-малко и нашепваше той в ухото. Без напътствията му и бе по-трудно да предизвика това усещане, но от време на време успяваше. Вече сама можеше да каже кога се е получило. Всичко ставаше точно така, както той и бе казал, нужно бе пълно съсредоточаване. Докато я учеше да се откъсва напълно от света, докато се прицелва, той нарочно правеше всичко възможно, за да я разсейва. Гъделичкаше я, караше я да се смее, докато и говореше, че трябва да спре да мисли за онова, което прави той, и да се съсредоточи върху мишената. След няколко часа тя вече можеше да стреля въпреки гъделичкането и закачките му. Беше прекрасно да усещаш къде точно трябва да държиш стрелата. Не всеки път успяваше, но когато се случеше, изпитваше истинска радост. Беше опияняващо. Това е магия, каза тя. Ти правиш точно това. Магия. Не, не е магия. Всеки може да го направи. Хората на Чандален го правят. Всеки, който успее да вникне достатъчно, може да го направи. Всичко е въпрос на мислене. Аз само ти помогнах, като ти показах как става. Ако се беше упражнявала достатъчно, много отдавна щеше да си се научила и сама. Не можеш да наречеш нещо магия, само защото не знаеш как да го направиш. Тя го изгледа изпод вежди. Не съм толкова сигурна. Стреляй ти и ме остави да те гъделичкам, докато се прицелваш. След като се нахраним. И след като се поупражняваш още малко. Те си отъпкаха малко място в тревата и се излегнаха по гръб на меката земя, загледани в небето, където се рееха птици. Носеха си по парче хляб от това, в което бяха увили зеленчуци. Имаха също и мях с вода. Тревата около тях не бе достатъчно гъста, за да не пропуска ледените пориви на вятъра. Калан сложи глава на рамото му, докато мълчаливо гледаха небето. Знаеше,
че е цяло чудо това, дето двамата имаха миг спокойствие насаме. Може би, каза накрая Ричард, ако отново започна да раздвоявам съзнанието си, ще успея да се справя с главоболието. Мрачният Рал казва, че точно това съм направил. Ти си говорил с него. Говорил си с мрачния Рал? Да. Всъщност той говореше. Аз повече слушах. Разказа ми много неща. На повечето от тях изобщо не повярвах. Каза, че Джордж Сайфър не ми е баща, че съм раздвоил съзнанието си и че притежавам дарбата. Каза още, че съм бил предаден. Заради онова, което каза Шота, когато бяхме при нея заедно с теб, че и ти, и Зет ще използвате магията си срещу мен, си помислих, че един от двама ви е предал всички ни. Изобщо не предположих, че го е сторил брат ми. Може би ако разбера как отново да раздвоя съзнанието си, ще успея да овладея главоболието и то да не ме убие. Може би точно на това искат да ме научат сестрите. Ако го направя отново, вероятно ще си помогна сам без. Той скри очите си с ръка, сякаш загубил желание да довърши мисълта си на глас. Калан, може би аз нямам никаква дарба? Може би просто съм успял да приложа първото правило на магиосника. Какво искаш да кажеш? Зет ми каза, че много от нещата, в които хората вярват, не са истина. Според първото правило можеш да повярваш, че нещо е истина, само защото искаш да е така или защото се страхуваш, че е истина. Аз се страхувам от това, че може би притежавам дарбата, и този страх ме кара да приема думите на сестрите за истина. Може би има друга причина, поради която сестрите искат да ме накарат да повярвам, че притежавам дарбата. А това чисто и просто да не е истина. Може би аз нямам никаква дарба. Ричард, наистина ли мислиш, че можеш да пренебрегнеш всичко останало, което се случи? Зет каза, че притежаваш дарбата, мрачният Рал каза, че притежаваш дарбата, сестрите казаха, че притежаваш дарбата, дори Скарлет каза, че притежаваш дарбата. Скарлет не знае какво говори, на сестрите не вярвам, а нали не мислиш, че бих имал доверие на мрачния Рал за каквото и да било? Ами Зет, мислиш ли, че Зет е лъжец или че говори каквото му падне? Ти си ми разправил, че за теб той е най-умният човек, когато познаваш. Освен това е магиосник от Първия орден. Нали не мислиш, че магиосник от Първия орден не е в състояние да познае дарбата, когато я види? Зет може и да греши. Това, че е умен, не означава, че знае всичко. Калан се замисли над нежеланието му да приеме факта на съществуването на дарбата си. Тя би искала заради него самия да приеме, че е прав, но истината беше друга. Ричард, когато те докоснах с силата си в Народния дворец и ние всички помислихме, че това ще те нарани, без да знаем, че твоята магия те пази, каза наизуст книгата на преброените сенки на мрачния Рал, нали си спомняш? Той кимна. Не мога да повярвам, че го направи. Откъде знаеш всичко това? Чели си тази книга? Ричард въздъхна. Когато бях малък, баща ми ме заведе на мястото, където беше скрил тази книга. Каза ми, че тя е била попаднала в нечии нечисти ръце, които са я криели от истинския й пазител. Баща ми спасил книгата, като я взел при себе си. Сега вече знам, че тя е била в ръцете на мрачния Рал. Тогава обаче не го знаехме. Баща ми каза, че се е наложило да я вземе, за да не остане тя завинаги пазена от тези нечисти ръце. Страхуваше се, че онзи, от който я бе откраднал, ще успее по някакъв начин да ни открие, и затова ме накара да я науча наизуст. Цялата книга. Каза ми да запомня всяка дума така, че един ден да мога да върна цялото познание, скрито в нея, на пазителя й. Той не е знаел, че Зет е бил този човек. Трябваха ми години, за да науча наизуст всяка дума. Баща ми не погледна в нея нито веднъж. Казваше, че единствено аз мога да го правя. След като я бях запаметил до съвършенство, я изгорихме. Никога няма да забравя този ден. Светлини, звуци и странни очертания се появиха над горящата книга. Магия, прошепна тя с разбиране. Той кимна и отново скри очите си с ръце. Баща ми умря, защото се опита да скрие книгата от мрачния Рал. Той беше герой. Неговата смелост ни спаси. Калан се чудеше как да изрази с думи мислите си, как да подреди в изречение онова, което самата тя знае. Нали Зет каза, че книгата на преброените сенки се пазила в неговата кула. Как е могъл баща ти да я вземе? Никога не ми е казвал това. Ричард, аз съм родена и отраснала в Елдиндрил. Много години съм прекарала в магиосническата кула. Крепостта е огромна.
В стари времена там са живели стотици магьосници. До наши дни са останали живи само шестима, нито един от които от първи орден. В колата не се влиза лесно. За мен беше възможно, защото съм изповедник и трябваше да се обучавам по книгите, които се пазят вътре. Но магия спираше всеки друг, който би поискал да влезе. Не знам как го е направил баща ми. Той беше много умен човек, сигурно е намерил някакъв начин. Да влезе в кулата може и да е намерил начин. Там непрекъснато влизаха и излизаха магьосници и изповедници, а понякога и други хора с специално разрешение. Може би е възможно умен човек да намери начин да надзърне вътре. Но дори веднъж попаднал вътре, той не може да отиде навсякъде. В нея има места, които се пазят още по-строго. Места, недостъпни дори за мен. Зет каза, че книгата на преброените сенки е важна магическа книга. Дори много важна. И подчерта, че е била пазена в неговата кула. В кулата на главен магьосник от първия орден, която е част от големия замък, но в същото време е отделена от него. Разхождала съм се по високите крепостни стени на кулата на магьосниците от първия орден. Оттам гледката към Елдиндрил е великолепна. Дори само разхождайки се, усещах върху себе си заклинанията, които пазят това място. От силата им цяла настръхвах. Приближиш ли прекалено много, косите ти буквално настръхват, разпиляват във всички посоки и от тях започват да бълват искри. Приближиш ли още повече, от тези искри те побива такъв ужас, че е невъзможно да направиш и крачка повече. Дъхът ти спира. Откакто Зет е напуснал средната земя, преди ние да се родим, никой не е влизал в тази кула. Някои магьосници са се опитвали. За да влезеш, трябва да докоснеш една плочка на входа. Говори се, че докосването до нея е като докосването до ледено студеното сърце на пазителя на отвъдния свят. Ако магията не те разпознае като някой, който има право да влезе вътре, е невъзможно да го направиш. Докосването до плочката без защитата на собствената ти магия или просто влизането в зоната за действие на заклинанията би могло да означава смърт. Откакто за пръв път отидох в кулата като малка, за да започна да изучавам книгите, магьосниците неведнъж са се опитвали да влязат вътре. Те искаха да знаят какво има там. Така и не успяха. Нито един от тях не притежаваше необходимите способности, за да може да сложи ръката си върху плочката. Ричард, щом петима магьосници от третия орден и един от втория не успяха, как мислиш, че го е направил твоят баща? Той въздъхна. Бих желал да знам отговора, Калан, но не го знам. Тя не искаше да разбива надеждите му, нито пък да подхранва страховете му, но трябваше да му каже всичко. Истината си е истина. Ричард трябваше да узнае истината за самия себе си. Ричард, книгата на преброените сенки е книга с инструкции за магията. Магическа книга. Аз не се съмнявам в това, нали видях какво стана, когато я изгорихме. Тя го стисна за ръката. В кулата се пазяха и други подобни книги с инструкции, не толкова важни. Магьосниците ми разрешаваха да ги разглеждам. Зачитах се и стигах до места, където се случваха странни неща, понякога след като бях прочела едва няколко думи, понякога след няколко страници. Забравях всичко, прочетено току-що. Абсолютно всичко. Не си спомнях дори една единствена думичка. Тези шестима магьосници не бяха магьосници по дарба, а по собствено желание. Дори те не можеха да четат всички тези книги, нито да разбират написаното в тях. Четяха единствено по-маловажните, и то само след дълга подготовка. Зет ни каза, че книгата на преброените сенки е една от най-важните книги в кулата. Толкова важна, че се пази в ултара на първия магьосник. Ричард, ако нямаше дарбата, никога не би могъл да запомниш тази книга. По никакъв начин. Баща ти сигурно е знаел нещо за дарбата ти, ето защо е избрал именно теб. Главата й все още бе отпусната върху рамото му. Тя долови как дишането му спря, когато думите й стигнаха до съзнанието му. Ричард, помниш ли още тази книга? Гласът му прозвуча слабо и глухо. Всяка дума. Макар да чух от устата ти цялата книга, аз не помня нищо от нея. Магията на определени думи изтрива всичко от паметта ми. Знам само, че си я използвал, за да победиш мрачния рал. В началото на книгата пишеше, че има думи, предназначени само за онзи, който ще открие кутиите на орден, и че те не могат да бъдат прочетени без помощта на изповедник. Рал знаеше, че си ме докоснала с твоята сила. Той си мислеше, че така ще ме накара да кажа липсващите думи.
Казах думите както са си, но пропуснах някои доста важни от края. Така че той избра кутията, която губи. Виждаш ли? Ти все още помниш думите. Не би ги помнил, ако не притежаваше дарбата. Магията би ги скрила от теб. Ричард, ако искаме да се отървем от всичко това, трябва най-после да погледнем истината в очите, а чак след това да мислим какво може да се направи. Любов моя, ти притежаваш дарбата. Ти владееш магията. Съжалявам, но това е истината. Той въздъхна. Разбирам, че не е трябвало да се опитвам да обръщам гръб на тези неща, макар да не искам да ги приема. Надявам се да не ме мислиш за глупак. Благодаря ти, че ме обичаш достатъчно, за да ме накараш да прозра истината. Ти не си глупак. Ти си моят любим. Ще помислим заедно. Тя го целуна по ръката и се загледа мълчаливо в небето. То бе мрачно, студено и сиво, в пълен синхрон с онова, което ставаше в сърцата им. Бих искал да познаваше баща ми. Той беше много специален човек. Мисля, че дори аз самият никога не успях да го оценя напълно. Толкова много ми липсва. Той потъна в спомените си. Разкажи ми за твоя баща. Калан навики чуркоса около пръстите си. Баща ми бе другар на майка ми, другар на изповедник. Той не беше баща в истинския смисъл на думата. Той бе избран от майка ми и подчинен на силата й. От него не бе останало нищо, освен предаността към нея. Той не гледаше на мен като на самостоятелно същество, а само като част от изповедника, комуто бе отдаден. Ричард откъсна една тревичка и я захапа. Замисли се за миг и след малко попита. Кой е бил той, преди майка ти да го избере за свой другар? Уибор Намнел, крал на Галеа. Ричард се повдигна на лакът. Крал. Твоят баща е бил крал? Без да го осъзнава, Калан придоби обичайното си каменно изражение на изповедник. Баща ми бе другар на изповедник. Само това. Когато майка ми умираше, повелена от ужасната болест, той едва не полудя. Един ден магьосникът и лечителките, които се грижеха за нея, дойдоха при нас и ни казаха, че нищо не може да се направи и че духовете скоро ще я вземат при себе си. Тогава със страдание, каквото не съм виждала в живота си, баща ми се хвана за гърдите и пред очите ми се строполи мъртъв на земята. Ричард я погледна в очите. Съжалявам, Калан. Целуна я по челото. Съжалявам, прошепна отново. После се изтегна в тревата и задъвка едно стръкче. Това беше много отдавна. Тогава ти каква си? Принцеса? Кралица? Или нещо друго? Тя се засмя на въпроса му и на това, колко невероятно му се виждаше всичко, свързано с живота й. Той не знаеше почти нищо за нейния свят. Не, аз съм майка изповедник, дъщерята на изповедника е изповедник. Тя не е като другите дъщери за бащите си. Стана и неудобно, че подценява баща си, но не беше нейна грешка, майка й бе направила своя избор. Искаш ли да ти разкажа за него? Той свира мене. Да, ти си и част от него, а аз искам да знам всичко за теб. Тя се замисли само за миг над реакцията му, но смело продължи. Е, добре. Когато майка ми го избрала, той бил съпруг на кралица Бернадин. Майка ти си е избрала мъж, който вече е бил женен. Тя усети погледа му върху себе си. Не е точно така, както си мислиш. Бракът между него и кралицата бил като повечето кралски бракове, по споразумение. Той бил воин по душа, изтъкнат главнокомандващ. Бракът между него и кралицата обединил земите им и така двамата създали страната Галеа. Той го направил заради своя народ, обединил земите си под една корона, която можела да ги защити от многобройните враждебно настроени съседи. Кралицата била дълбоко уважавана личност. Тя се омъжила за моя баща заради доброто на Галеа, а не заради самата себе си. Те двамата никога не са били влюбени един в друг. От брака им се родили една дъщеря на име Сирила и син Харолд. Значи ти имаш полусестра и полубрат. Тя вдигна рамене. Да, но и това не е точно така. Аз съм изповедник, а не част от родословното дърво на кралството. Срещала съм се много пъти с Сирила и Харолд, те са изключителни хора. Сега Сирила е кралица на Галеа. Майка й почина преди няколко години. Принц Харолд командва армията, както неговият баща на времето. Те не ме смятат за роднина, нито аз тях. Аз съм от изповедниците, родена съм от магията. А майка ти? Защо го е направила? Тя тъкмо била станала майка изповедник и имала нужда от силен съпруг, който да може да й даде дъщеря с изключителна мощ.
Тя била чувала, че кралицата на Галеане е много щастлива в брака си и пожелала да говори с нея. Кралица Бернадини казала, че не обича своя съпруг, защото изневерява. Тя дори смятала, че той обича друга жена. Въпреки това кралицата го уважавала заради силата му, заради таланта му на войн и предводител и не искала майка ми да го погуби с силата си. Докато майка ми се чудила какво да направи, Уиборн хванал кралицата с любовник. Едва не я убил. Когато майка ми чула за това, се върнала в Галеа и разрешила проблемите на всички, като предотвратила убийството на любовника и на кралицата. Сигурно не е лесно да си избереш съпруг, без да го обичаш. Тя се усмихна и притисна главата си в рамото му. През целия си живот никога не съм мислила, че ще намеря човек, когото да обичам. Толкова много съжалявам, че майка ми така и не успя да постигне това щастие. Какъв баща беше Уиборн? За мен той беше като чужд човек. Единствените му чувства бяха насочени към майка ми. Не изпитваше нищо друго освен преданост към нея. Тя го караше да ми обръща внимание, да ме учи на нещата, които знае. Той го правеше с удоволствие, но заради нея, а не заради мен. Отделяше ми доста от времето си, за да ме учи на онова, в което бе най-добър, изкуството на войната. Разкриваше пред мен тактиката на всичките си неприятели. Учеше ме как се побеждава враг с по-малобройна войска и най-важното, как се оцелява и как се извоюва победа благодарение на разума, а не на установените правила. Понякога майка ми също идваше да слуша. Той често прекъсваше и я питаше дали правилно ме обучава. Тя казваше, че неговата задача е да ми отвори очите за всички тайни на войната, но се надяваше, че тези умения никога няма да ми потрябват. Искаше да е сигурна обаче, че ако все пак някога се наложи, детето и ще оцелее. Баща ми казваше, че най-силното оръжие на войника е да бъде безмилостен. Разказваше ми, че много пъти е побеждавал само защото не си е позволявал да прояви милост. Страхът според него е нещо, което всеки пълководец би трябвало да се научи да използва. Благодарение на онова, което научих от него, аз оцелях, когато всички останали от моя род загинаха. Бях се научила да убивам винаги когато е необходимо. Да не се страхувам да направя онова, което може да ми помогне да оцелея. Заради цялото познание, което получих от него, винаги съм го мразила и обичала едновременно. Е, аз го обичам, защото благодарение на него ти си оцеляла и сега сме заедно. Калан стисна леко ръката му и проследи полета на една малка птичка, която се опитваше да прогони един гарван. Нещата, които той знаеше, не бяха чак толкова. Ужасни са онези, които те принуждават да ги правиш, за да оцелееш. Баща ми никога не е водил ненужна война. Не бива да го обвинявам за това, че се радваше на победите си, след като е бил принуждаван да излезе на война с някого. Ричард, може би е време да започнем да мислим как да оцелеем. Права си, каза той и я прегърна. Знаеш ли за какво си мисля, ние с теб сме също като онези мишени, просто си седим и чакаме стрелата, която ще ни оцели, чакаме да видим какво ще стане по-нататък. А какво мислиш, че трябва да направим? Той свира мене. Не знам. Но ако продължаваме да стоим тук, рано или късно стрелата ще ни улучи. Рано или късно сестрите ще се върнат. Нима трябва да седим с скръстени ръце в очакване да се появят? Не мога да ти отговоря какво точно трябва да направим, но не виждам с какво би ни помогнало да стоим тук и да бездействаме. Тя кръстоса ръце пред себе си, за да ги стопли. Зет. Ричард кимна. Зет сигурно знае какво трябва да се направи. Ако изобщо някой може да ни даде отговор, то това е той. Трябва да го намерим. А главоболието? Какво ще стане с него, когато тръгнем на път? Дали нещата ще се влошат, когато Нисел няма да е наблизо, за да ти помага? Не знам, свира мене той, но мисля, че си струва да опитаме. Не ми остава друга възможност. Тогава да тръгваме веднага, преди да е станало по-лошо. Да не чакаме да се случи още нещо. Той я притисна към себе си. Да, скоро ще тръгнем. Но преди това трябва да свършим една работа. Една много важна работа. Тя изви глава и го погледна изотдолу. Какво имаш предвид? Той и се усмихна. Трябва да се оженим, прошепна. Никъде не тръгвам, преди да съм видял как ти стои тази рокля, за която всички вече говорят. Тя се обърна и го стисна с две ръце. О, Ричард, ще бъде толкова прекрасна. Весела непрекъснато се усмихва, докато я шие.
Нямам търпение да ме видиш облечена в нея. Сигурна съм, че ще ти хареса. В това, скъпа моя бъдеща съпруго, ни най-малко не се съмнявам. Всички с нетърпение очакват събитието. За калните сватбата е нещо изключително пищно. Танци, музика, артисти. Участва цялото село. Веселан казва, че щяло да отнеме около една седмица, след като им съобщим, за да се приготви всичко както трябва. Той я придърпа още по-близо до себе си. Считай, че сме им казали. Тя затвори очи и го целуна. Но макар и да не го гледаше, разбра, че болката му се е появила отново. Хайде, подкани го тя с притаен дъх. Да постреляме още малко, за да се поуспокои болката ти. Изстреляха по още няколко стрели. Тя заподскачава одушевено, когато отидоха да си приберат стрелите от мишените и установи, че с една от своите е разцепила през средата една от неговите. Почакай, докато гвардейците чуят за това. Направо ще позеленеят от яд, задето ще се наложи да дадат отличие на майката изповедник за стрелба в колонка. А може и да позеленеят от яд още като ме видят с лък в ръка. Ричард се засмя, докато вадеше стрелите от мишените. Е, що ме така, ще трябва да продължаваш да се упражняваш. Те може и да не ти повярват и ще трябва да го докажеш пред тях. Изведнъж спря по средата на думата и се обърна рязко към нея. Какво каза? Какво каза преди, с нощи за четворката? Чарал ги бил изпратил чрез заклинание, за да не може Зед да ги спре. Калан малко се изненада от рязката промяна в темата на разговора. Да, Рал направи така, че магията на Зед да не може да навреди на четворката. И това е възможно, защото магията на Зет е адитивна. Това е всичко, с което разполагат магиосниците с дарба, адитивна магия. Мрачният Рал може да използва този тип магия, но по някакъв начин се е научил да използва и другата, субстрактивната. Зет не може да се бори с нея. Ти също не можеш. Магиосниците са създали магията на изповедниците, те имат само адитивна магия. Калан се намръщи и му кимна да продължи. Но тогава как успя да ги убиеш? Изпаднах в кондар, тя свира мене. Тя е част от магията на изповедниците, но никога преди не съм знаела как да я използвам. Знаех, че има нещо общо с яростта. Нарича се кървава ярост. Калан, даваш ли си сметка какво каза току-що? Щом си успяла да се справиш с четворката, значи си използвала субстрактивна магия. Иначе не би могла да го направиш. Магията на Зет не е помогнала. Твоята обичайна магия също. Защото мъжете от четворката са били защитени срещу адитивна магия. Значи за да ги победиш, ти си използвала субстрактивна. Но в такъв случай, щом древните магиосници са създали магията на изповедниците, тогава как са успели да включат в нея елемент от субстрактивната? Тя го изгледа втренчено. Не знам. Никога не съм мислила върху това, но е логично да си прав. Може би когато отидем в Ейдиндрил, Зет ще може да ни го обясни. Ричард се намръщи и измъкна още една стрела от чучелото. Може би. Но кому е нужно изповедниците да владеят субстрактивната магия? Изражението на лицето му стана още по-мрачно. Чудя се дали не направи точно това, когато пусна онези светкавици. Ричард, роден с дарбата, и Калан, владееща субстрактивната магия. Две ужасни мисли. Тя потръпна, но този път не от студа. През остатъка от деня те стреляха, докато накрая съвсем нищо не се виждаше. Раменете и ръцете й бяха изтощени от обтягането на тетивата. Тя каза, че няма сили за нито една стрела повече. Пък дори ако от това зависи живота ти. Предложи на Ричард да постреля за последно, преди да си тръгнат, за да изгони главоболието си за още малко. Докато го наблюдаваше, изведнъж се сети, че бе обещала да му отвлича вниманието, докато стреля, и не бе изпълнила обещанието си. Приближи се до него. Време е да видим дали наистина си толкова добър, колкото мислиш, че си. Когато той обтегна тетивата, тя го погъде личка в ребрата. Той не трепна, стрелата му излетя, сигурна както винаги. След като я изстреля обаче, той не се стърпя и се засмя. Тя опита какво ли не, все същият резултат. Трябваше да измисли нещо друго, щом гъделичкането не върши работа. Притисна се в гърба му и протегна ръка, откопчавайки три копчета на ризата му. Плъзна пръсти по голото му тяло и го погали по гърдите. Имаше гладка и стегната кожа, опъната върху твърдите мускули. Беше и приятно да го усеща толкова близо до себе си. Топъл. Силен. Мускулест.
Разкопча още няколко копчета и пъхна ръката си още по-навътре. С другата си ръка разроши косите му. Той продължи да стреля. Тя започна да го целува по тила и скоро съвсем забрави първоначалната си цел да отвлича вниманието му. Поредната стрела излетя и Ричард се засмя, кършейки рамене. След малко последва още една. Най-накрая ръката изстигна до колана му. Измъкна ризата от панталона му. Сега ръцете й обгърнаха свободно тялото му, като едната се плъзна нагоре, другата – надолу. Пак нищо. Той продължаваше да стреля. И този път не успя да му попречи да се концентрира. Дишането й се участи. Вече бе решила да победи в тази игра. Когато плъзна ръката си още по-надолу, натискайки още по-силно, на устните и грейна усмивка. «Калан!» Задъхано извика той. «Калан, това вече е прекалено!» Той все още държеше лъка си готов за стрелба, но вече не виждаше мишената толкова ясно. Опита се да се концентрира отново. Тя нежно захапа меката част на ухото му между зъбите си, след това нежно залепи устни там. «Нали ти каза, че трябва да можеш да стреляш, каквото и да става около теб», прошепна тя и ръката й се плъзна още по-надолу. «Калан!» В гласа му се усети напрежение. «Не е честно. Ти ме изигра. При всякакви обстоятелства. Точно така каза. Трябвало да можеш да стреляш независимо какво става около теб». Тя вкара езика си в ухото му. «Достатъчно напечено ли е около теб, любов моя? Ще улучиш ли мишената?» «Калан, едва си поемаше дъх той. Ти ме изигра». Тя се засмя гърлено и го стисна още по-силно. Той въздъхна дълбоко и отпусна тетивата. По начина, по който излетя стрелата, Калан можеше да прецени, че точно тази няма да могат да открият никъде наоколо. «Мисля, че този път пропусна», прошепна тя в ухото му. Той се извъртя в ръцете и пусна на лъка си на земята. Прегърна я. Лицето му се бе наляло с кръв. Целуна я по ухото. «Не е честно», прошепна. «Служиш си с непозволени средства». От докосването на езика му до ухото и изпря дъхът. Тя стегна цялото си тяло и отметна назад косата си. Влажните му устни се плъзнаха към врата й. Тя потръпна. Притисна се в него и простена, почти се засмя, когато светът внезапно се наклони на една страна и тя се намери на земята под Ричард. Едва успя да прошепне едно «обичам те», преди устните му да се слеят с нейните и ръцете и да обвият здраво врата му. Не можеше да си поеме дъх. Не искаше да си поеме дъх. Тъкмо когато вече се чудеше кога ли неговите ръце ще направят поне онова, което нейните бяха направили преди миг, Ричард изведнъж скочи на крака. Мечът на истината блесна в ръцете му. Страстта в очите му беше отстъпила на яростта. Вятърът отнесе металния звън надалеч. Стоеше така, с отворена риза и гърди, повдигащи се от ярост. Помогна и да стане. Тя се подпря на лакти. «Ричард, какво има?» «Нещо идва. Скри се зад мен, веднага!» Калан скочи на крака, грабна лъка си и сложи стрела на тетивата. «Нещо ли?» Някъде в далечината тревата се залюля. Не от вятъра. 12-та глава. През високата трева надникна нечия петниста сива глава. Каквото и да бе, съществото не блестеше с ръст. Калан се запита възможно ли е да е друг смехавец. Щом си го помисли, вдигна лъка и опъна тетивата. Трескаво се питаше дали ще улучи, ако се наложи да стреля, ако той се хвърли срещу тях. Всъщност, даде си сметка миг по-късно, една стрела не би могла да му навреди по никакъв начин. В главата й веднага изникна следващият въпрос – ще може ли отново да предизвика светкавиците? Ричард я спря с ръка. «Чакай!» От тревата пред тях изникна приведена плешива фигура с дълги ръце и огромни стъпала, облечена само в панталони с презрамки. В готовия за стрелба лък се втренчиха чифт мигащи жълти очи. Лицето се разцепи на две, по средата се видяха редица остри зъби. Красива дама. Беше Самюел, компаньонът на вещицата Шота. «Самюел!» Изръмжа Ричард. «Какво правиш тук?» Отвратителното същество изсъска и се протегна към меча. «Давай!» Ричард размаха заплашително меча и Самюел, озъбен, дръпна ръката си. Ричард опря меча в пепелявия му сбръчкан врат. «Попитах те какво правиш тук?» Отвратителните очи се вгледаха в него. «Господарка търси теб. Можеш да си вървиш. Ние няма да дойдем с теб, Фагаден». Самюел изгледа Ричард с жълтото си око. «Господарка не Фагаден», той се извъртя и посочи с пръсти селото на калните. «Господарка чака там.
Там, дето хората заедно. Самюел изгледа Ричард. Каза идваш. Иначе избие всички, а Самюел ги сготви с зеленчуци. Той отново се изхили. Ричард стисна зъби. Ако тя нарани някого. Каза няма, ако ти отидеш при нея. Какво иска? Теб. Какво иска от мен? Господарка не каза на Самюел. Каза само да намеря. Калан отпусна тетивата на лъка. Ричард, Шота каза, че ще те убие, ако отново се появиш пред очите й. Той погледна Самюел. Не. Каза, че ще ме убие, ако се върна в Агаден. Но сега тя не е там. Но. Ако не отида, ще започне да убива хора. Вярвам, не се съмняваш в това. Да, знам, но може да убие и теб. Той измърмори нещо и след това се усмихна. Да ме убие. Не мисля. Тя ме харесва. Аз и спасих живота. Тя настръхна. Шота се опита да го отвлече, това не биваше да се повтаря. А и заедно с сестрите на светлината тази вещица бе последният човек, когато Калан би искала да види някога отново. Не ми харесва тая работа. Ричард я стрелна с поглед. Ако имаш по-добра идея, можеш да я споделиш. Калан въздъхна ядосано. Мисля, че нямаме друг избор. Но да му мисли, ако пак реши да ти се умилква. Ричард я погледна и после се обърна към компаньона на вещицата. Тръгвай пред нас, Самюел, и не забравяй кой носи меча. Помниш ли какво ти казах последния път? Аз ще те сготвя с зеленчуци, ако направиш нещо нередно. За миг Самюел заби поглед в острието на меча и без да каже нито дума повече, се обърна и тръгна, като често поглеждаше през рамо, за да се убеди, че го следват. Ричард все още стискаше меча в ръката си, а лъкът бе приметнат на рамото му. Той тръгна между Калан и Самюел. Гневът от магията на меча светеше в очите му. Самюел тичаше през тревата и от време на време се обръщаше, за да изсъска нещо към тях. Калан следваше Ричард по петите. Ще съм доволна, ако Шота не пуска пак змии върху мен. Този път няма да й позволя. Натъртено каза тя. Наистина. Все едно имаме избор. Измърмори тихичко Ричард. Когато стигнаха до селото, вече беше тъмно. Дойдоха от източния край, но веднага забелязаха, че всички са се събрали в южния и ловците, въоръжени до зъби, са наобиколили останалите в плътен обръч. Калан знаеше, че калните се боят до смърт от вещицата. Те не споменаваха дори името и на глас. Всъщност, кой ли не се страхуваше от вещицата, дори и самата Калан. Последния път, когато се видяха, Шота поиска да я убие, но Ричард изпълни всичките й желания и я спаси. Калан обаче не мислеше, че този път Ричард ще има право на желания. Самюел ги поведе през тясната пътека към къщата на духовете. Вървеше така, сякаш бе прекарал целия си живот в това село. Хилеше се с неприятния си смях, подскачаше и от време на време ги поглеждаше през рамо. Когато усмивката му показваше прекалено много мръсни зъби, Ричард го мушваше в гърба с меча. Самюел изсъскваше, а жълтите му очи хвърляха гневни пламъчета. След малко компаньонът вдигна ръцете си с дълги криви пръсти, за да посочи към къщата на духовете. Красива дама чака тук. С мен. Господарка иска само търсач. Ричард, идвам с теб. Каза Калан твърдо. Той я погледна първо, а после извика на Самюел. Отвори вратата. Една голяма силна ръка отвори вратата навътре. Чифт жълти очи засвяткаха злобно. Ричард държеше меча пред себе си, недвусмислено показвайки на Самюел, че ще влезнат и двамата. Вратата се затвори с скърцане зад тях. Отвън остана недоволната физиономия на компаньона. В центъра на стаята се издигаше висок, елегантен трон. Светлината на факлите танцуваше върху изделаните от злато лозови листа. Виждаха се множество фигури на змии, котки и други животни. Драпиран балдахин с тежък червен брокат, украсен с златни пискюли, се спускаше над трона, към който водеха три мраморни стъпала. Всичко беше масивно и тежко. Плътно червено кадифе покриваше седалката, гърба и облегалките за ръцете. Калан не можеше да си представи, че това нещо е минало през вратата. Тя се питаше колко ли мъже са го пренесли с пот на челото до тук. Шота ги очакваше, седнала царствено в пищния трон. Неподвижните и бадемови очи се впиха в Ричард. Тя примигна, наведе се назад върху червеното кадифе и приметна крак връз крак. Ръцете й бяха отпуснати върху златните фигурки на страничните облегалки. Дългите й лакирани ногти потропваха. Пищната й кестенява коса падаше като водопад по раменете й.
премести лишения си от възраст поглед върху Калан. Опита се да я парализира с очи. Една змия на червени, бели и черни ивици бе провиснала от балдахина и съскаше срещу Калан. След това падна в скутена шота и се сви на кръвай. Това бе недвусмислен знак за Калан, че не е поканена и следователно може да очаква всичко. Калан потръпна вътрешно, но се постара да не й проличи. След един миг, който изглеждаше като вечност, и след като вещицата се убеди, че посланието й е прието, шота обърна немигащите си очи към Ричард. Свали меча, Ричард, гласът ти бе мек като кадифе. Калан си помисли, че не е честно жена, надарена с такава красота, да притежава освен това и глас, който можеше да разтопи буца масло. Или всяко мъжко сърце. Заради впечатлението, което създаде у мен, когато се разделихме предния път, реших, че ще се опиташ да ме убиеш, отвърна Ричард с абсолютно безстрастен и равен глас. Ако наистина реша да те убия, мое скъпо момче, аз мога да го направя, твоят меч изобщо няма да ти помогне. Ричард извика и хвърли меча, който сякаш внезапно се превърна в горещ въглен. След миг мечът плавно се върна обратно в ръката му. А сега го махни. Този път гласът ти бе малко по-остър. Ричард я изгледа сърдито изпод вежди, но прибра меча. Плътните устни се разтеглиха в самодоволна усмивка. Тя вдигна змията от скута си и я захвърли настрани. Без да сваля очи от Ричард, стана от трона и се наведе напред достатъчно, за да позволи на бюста си да блесне под дълбоко изрязаната пищна сива рокля. За Калан остана истинска загадка как бюстът ти остана в деколтето. Измежду гърдите й изпадна шишенце с тапичка, закачено на изящна сребърна веришка. Лицето на Калан пламна, когато шота грациозно слезе по мраморните стъпала, без да отделя очите си от Ричард. Изящните й дрехи се развяха, като че ли в стаята се бе появил егветрец. Всъщност, в къщата на духовете въздухът напомръдваше. Този плат, помисли си Калан, определено е прекалено тънък за рокля. Тя се запита как ли би стояла и се изчерви, представяйки си се в нея. Веднъж стъпила на земята, шота се обърна и отвори малкото шишенце. Тронът се разлюля, сякаш го подеха горещи вълни. Изведнъж той се превърна в сив дим, който се завъртя в кръг, и завъртайки се на спирала, се прибра в малкото шишенце. Шота затвори капачето и пъхна шишенцето обратно между гърдите си. Калан въздъхна дълбоко и шумно. Погледът на Шота се отдели от очите на Ричард и се плъзна към разкопчаната му риза. В него се четеше закачливост или може би доволство. Лицето на Ричард почервеня. Усмивката на Шота стана още по-широка. Какво очарователно неблагоприличие! Тя прокара дълъг лакиран нокът от гърдите към пъпа му и лекичко го потупа по корема. Закопчай си ризата, Ричард, иначе мога да забравя защо съм тук. Лицето му стана алено-червено. Калан демонстративно се приближи до него, докато той се закопчаваше. Шота, започна Ричард, напъхвайки ризата си в панталона. Искам да ти благодаря. Може би не си даваш сметка, но ти наистина помогна. Помогна ми да открия нещо много важно. Такова бе намерението ми, да ти помогна. Не, ти не ме разбра. Исках да кажа, че ми помогна да разбера какво трябва да направя, за да бъда с Калан. Как да я обичам, той се усмихна. Ние ще се женим. Настъпи ледено мълчание. Това е самата истина, каза Калан и вирна брадичката си. Ние се обичаме. И вече знаем как да бъдем заедно. Завинаги, Калан мразеше начина, по който Шота я караше да дава обяснения, начина по който тя слушаше обясненията й. Силният поглед на Шота се плъзна към Калан, а усмивката й се изпари, което накара Калан да преглътне с усилие. Ах, вие, невежи деца! Прошепна тя и бавно поклати глава. Глупави, невежи деца! Лицето на Ричард пламна. Може и да сме невежи, но не сме деца. И освен това се обичаме. И скоро ще се женим. Мислех, че ще се зарадваш, Шота, тъй като и ти имаш пръст в цялата работа. Това, което ти казах, скъпо момче, бе, че е необходимо да я убиеш. Но всичко вече свърши, възпротиви се Калан. Проблемът беше решен. Сега вече всичко е наред между нас. Всичко. Калан извика, внезапно установила, че краката й се отделят от земята. Двамата с Ричард бяха издигнати във въздуха и запратени в стената. Ударът й отне въздуха. Пред очите й затанцуваха звездички. Тя сведе очи надолу, за да прочисти погледа си. Двамата бяха прилепени към кирпичената стена на повече от метър над земята. Тя едва дишаше.
Можеше да движи единствено главата си. Дори дрехите й бяха залепнали за стената. Пелерината й се бе разперила, сякаш е простряна на пода. Ричард също бе напълно безпомощен. Двамата се опитваха да се помръднат, разтърсваха глави, но напразно, бяха като заковани. Шота ги наблюдаваше с очи, в които играеха заплашителни пламъчета. Спря срещу Калан. Не е трябвало да те убива и сега всичко е наред, така ли, майко изповедник? Да. Калан се опита да прикрие безпомощността в гласа си. Идвало ли ти е на ум, майко изповедник, че в това, което казвам, има частица истина? Да, но имаше всички. Мислила ли си, майко изповедник, че вероятно има някаква причина, поради която изповедниците не трябва да обичат другарите си? И че вероятно има и още някаква причина, щом съм му казала да те убие? Калан не можа да отговори. В главата й се блъскаха на лудничави мисли. Какво искаш да кажеш? Попита Ричард. Шота не го погледна. Кажи, майко изповедник. Устата на Калан беше съвсем пресъхнала, преди да проговори, трябваше да преглътне на два пъти. Какво искаш да кажеш? Каква причина? Била ли си с този мъж, когато обичаш, направихте ли го вече, майко изповедник? Този път Калан стана алено-червена. Що за въпрос, как можеш да ме питаш такива неща? Отговори на въпроса ми, майко изповедник, изсъска Шота. Иначе още сега ще одера кожата ти и ще си ушия нещо елегантно от нея. Всъщност и без друго може би ще го направя. По-добре не си и помисляй да ме лъжиш. Аз, ние. Не, но това не е твоя работа. Шота се приближи още повече. От погледа и Калан вътрешно изкрещя. По-добре си помисли добре, преди да го направите, майко изповедник. Какво искаш да кажеш? Прошепна Калан с празен поглед. Шота скръсти ръце пред гърдите си. Гласът ѝ остана заплашителен. Изповедниците не трябва да обичат другарите си, защото ако им се роди син, жената изповедник трябва да накара мъжа си да убие бебето. Той винаги е подвластен на нейната сила и изпълнява всичките й желания, без да задава въпроси. Но Шота пристъпи още по-близко, от очите излизаха искри. Ако ти го обичаш, как би поискала от него подобно нещо? Как ще помолиш Ричард да убие своя син? Мислиш ли, че той би го направил? Мислиш ли? Можеш ли да убиеш сина на мъжа, когато обичаш? Можеш ли, майко изповедник? Думите на Шота пронизаха сърцето на Калан и тя едва можа да прошепне. Не. Надеждите и мечтите й рухнаха в един миг. В радостта си, че ще бъде с Ричард, тя не бе и помислила за бъдещето, за последствията от връзката им. За деца. Беше мислила единствено за това, че ще бъдат завинаги заедно. Гласът на Шота премина в крясък. И значи какво, майко изповедник? Ще отгледаш сина си? И ще дариш на света един мъж изповедник? Мъж изповедник? Тя отпусна ръце, побелелите й от стискането кокълчета се притиснаха в хълбоците й. Отново ще върнеш света към смутните времена. Към смутните времена? Заради собствения си егоизъм? Защото си решила, че обичаш този мъж? Мислила ли си някога за това, невежо дете? В гърлото на Калан беше заседнала буца, която щеше да я задуши всеки миг. Искаше и се да избяга от Шота, но не можеше да помръдне. Не всички мъже изповедници са зли. Почти всички са. Почти всички. Тя посочи с пръст към Ричард, без да го погледне. Ще рискуваш ли бъдещето на целия свят, само защото обичаш този мъж? Нима ще обречеш всички на вечни мъки, защото ще пожелаеш синът на този мъж да живее? Шота, гласът на Ричард беше изненадващо спокоен, повечето изповедници имат дъщери. Ти се тревожиш предварително за нещо, което може би няма да се случи. Може би ние изобщо няма да имаме деца. Не всяка двойка има свои деца. Твоите страхове се разпростират върху твърде неясни неща. Той изведнъж се плъзна надолу по стената и стъпи на пода. В своя гняв Шота го сграбчи за ризата. Блъсна го към стената с такава сила, че го остави без дъх. Мислиш ли, че съм толкова глупава като теб? Аз познавам хода на времето. Аз съм вещица. Казах ти и преди, аз знам, че ще се случат определени събития и знам какво трябва да се направи, за да не се случат. Ако легнеш с тази жена, тя ще роди син. Тя е изповедник. Всеки изповедник ражда изповедник. Винаги. Ако я дариш с дете, то ще бъде момче. Тя отново го блъсна в стената. Калан чу как главата му изтрака глухо.
Поведението на Шота беше страшно, сякаш не можеше да се овладее. Преди Калан я познаваше като страшна, но в същото време интелигентна и разсъдлива. Поне до известна степен. Сега обаче изглеждаше различна. Неуравновесена. Ричард не се опита да махне ръцете и от себе си, но Калан долови гнева в гласа му. Шота. Тя го прилепи към стената с нов удар. Дръж си езика зад зъбите, иначе ще го отрежа. Разгневяха ли се, двамата придобиваха много общи черти. Ти сгреши, Шота. Сгреши. Събитията в потока на времето могат да се развият по множество различни начини. Ако последния път те бях послушал и бях убил Калан, както ти искаше от мен, мрачният рал щеше да ни управлява и досега. Аз го победих, защото не послушах глупавия ти съвет. Победих го с помощта на Калан. Ако бях те послушал, щяхме да загубим. Той вирна глава нагоре. Ако си дошла да ни заплашваш с нещо, което евентуално би могло да се случи някога в бъдещето, само си губиш времето. Не те послушах миналия път, няма да го направя и сега. Няма да се откажа от нея, никога. Никога? Шота го изгледа за миг, после бавно пусна ризата му. Не съм дошла тук, за да ви заплашвам с неща, които евентуално ще се случат, прошепна тя. Нито пък за да споря с теб да не правиш деца на изповедник, Ричард Рал. Ричард подскочи ужасен. Аз не съм. Дойдох тук, защото може да ми се прииска да те убия заради онова, което направи, Ричард Рал. Това, че вие двамата, невежи деца, искате да си направите деца, е само косъм от гърба на истинското чудовище, което вече създадохте. Защо ме наричаш така? Прошепна Ричард. Шота погледна пребледнялото му лице. Защото това е твоето име. Аз съм Ричард Сайфър. Синът на Джордж Сайфър. Ти си отгледан от човек на име Сайфър. Но си син на мрачния рал. Той изнасили майка ти. Лицето на Ричард пребледня като платно. Сърцето на Калан се сви от болка. Сега вече разбра. Знаеше, че това, което казва вещицата, е истина. Тя самата го бе видяла Ричард. Бе видяла в него лицето на баща му, на мрачния рал. Направи отчаян опит да се изтръгне от стената, да отиде при него. Не помръдна нито с милиметър. Ричард тръсна глава. Не, това не е истина. Това е невъзможно. Истина е, настоя Шота. Ти си син на мрачния рал. Зед Козула Зорандер е твой дядо. Зед. Прошепна той. Зед е мой дядо. Раменете му се изправиха. Мрачният рал. Не, не може да е той. Това не е истина. Той се обърна и погледна Калан. По лицето й позна, че е знаела, че вярва на думите на Шота. Обърна се отново към вещицата. Зед щеше да ми каже. Сигурен съм. Не ти вярвам. Хич не ме е грижа, каза тя с безстрастен глас. Изобщо не ме интересува какво вярваш и какво не. Аз просто знам истината. Гневът ти избухна отново с пълна сила. А истината е, че ти си копелето на едно копеле, чието баща също е копеле. И всеки един от тези копелета притежава дарбата. Още по-лошо, Зед притежава дарбата. Ти също. Но при двама ви тя се е предавала по различна кръвна линия. Тя се вгледа в широко отворените му очи. Ти си изключително опасен, Ричард Рал. Ти притежаваш дарбата. Макар че в твоя случай съм по-склонна да я нарека проклятие. Тук съм напълно съгласен с теб, прошепна Ричард. Ти знаеш, че притежаваш дарбата? И няма да спориш с мен за това. Ричард можа само да кимне с глава. За всичко останало хич не ме е грижа. Ти си син на мрачния рал и по другата линия, внук на Зеди Козула Зорандер. Той е баща на твоята майка. Ако не искаш да приемеш тази истина, това не ме засяга. Вярвай в каквото си щеш. Само заблуждавай се колкото можеш. Не съм била толкова път, за да споря с теб за родословното ти дърво. Ричард се олюля назад, докато се облегна в стената. Прокара пръсти през косата си. Върви си, Шота. Моля те, върви си. Гласът му бе лишен от последната искрица живот. Не искам да чуя нито дума повече от устата ти. Просто си върви. Остави ме на мира. Разочарована съм от теб, Ричард. Не ме интересува. Не съм предполагала, че си толкова глупав. Не ме интересува. Мислех, че Джордж Сайфър означава нещо за теб. Мислех, че имаш чувство за достоинство. Ричард вдигна глава. Какво искаш да кажеш? Джордж Сайфър те отгледа. Даде ти името си, своята любов. Напътстваше те, грижеше се за теб. Той те направи човек.
а сега си готов да забравиш всичко това, само защото някога някой е изнасилил майка ти. Това ли е важното за теб? В очите на Ричард пламнаха искри. Ръцете му се устремиха нагоре. Калан помисли, че ще удуши Шота на мига. Но той изведнъж спря и отпусна ръце. Но, ако мрачният Рал ми е баща? Шота вдигна ръце високо над главата си. Какво? Ще станеш като него ли? Ще започнеш да служиш на злото, защото изведнъж си разбрал кой си. Страхуваш се, че ще започнеш да убиваш невинни хора само защото си научил кой е истинският ти баща. Ще забравиш всичко, на което те е научил Джордж Сайфър, само защото истинското ти име е Рал, а наричаш себе си търсач. Разочароваш ме, Ричард. Мислех, че ти си сити, а не някакво бледо отражение на предците си. Той сведе поглед, а Шота продължи да го гледа намръщено, без да каже нито дума повече. Ричард пое дълбоко въздух и едва прошепна. Съжалявам, Шота. Благодаря ти, че не ми позволи да бъда още по-глупав, отколкото съм. Очите му бяха пълни с сълзи, когато се обърна към Калан. Моля те, Шота, пусни я на земята. Калан усети силен натиск върху себе си и бавно се спусна надолу. Краката й усетиха твърда земя. Погледът на Шота я прикова на място, макар да изпитваше силно желание да се доближи до Ричард. Тя заби поглед в земята. Шота пъхна пръсти под брадата на Ричард и повдигна главата му. Можеш да си доволен поне, че баща ти не беше грозен. Имате общи черти в погледа, в характера, а и дарбата. Ричард извъртя глава в страни. Дарбата. Не искам никаква дарба. Не желая да имам нищо общо с това. Не ме интересува дарбата на мрачния Рал. Мразя я, мразя магията. Но дарбата е наследство и отзет, каза Шота изненадващо съчувствено. Наследил си я от двата си рода. Понякога дарбата не се предава от баща на син. Може да бъдат прескочени поколения наред. Понякога обаче става обратното. Ти си я получил и по двете линии. При теб тя има повече от едно измерение. Комбинацията в случая е изключително опасна. Наследява се. Като всяко друго родство. Шота подигравателно погали лицето му с дългите си пръсти. Спомни си това, преди да легнеш с тази жена. По наследство от Калан момчето ще бъде изповедник, а по наследство от теб ще получи дарбата. Можеш ли да предвидиш опасностите, които ще произтекат от това? Можеш ли да си представиш изповедник, който има и магическа дарба? Изповедник мъж? Съмнявам се. Трябваше да я убиеш, когато ти казах, невежо дете, преди да решиш, че я обичаш. Трябваше да я убиеш? Ричард я изгледа сърдито. Наслушах се вече. Не желая да чуя нито дума повече. Вече ти казах, благодарение на Калан победих мрачния Рал. Ако я бях убил, нямаше да успеем. Надявам се, няма да използваш целия си престой тук, за да ми повтаряш тези безсмислици. Не, каза Шота. Всичко казано до тук е без значение. Не за това съм тук. Дойдох заради онова, което си направил, а не заради другото, което би могъл да направиш някой ден. Направеното вече е много по-страшно от всичко, което бихте могли да сторите с тази жена занапред. Ричард свъ си вежди. Аз попречих на мрачния Рал да управлява света, като го убих. Нищо лошо не съм направил. Тя бавно поклати глава. Магията на Орден го уби. Казах ти и преди, той не бива да отваря нито една от кутиите. Ти не го уби. Просто го остави да отвори една от кутиите на Орден. Магията на Орден го уби, а трябваше да го убиеш, преди да я е отворил. Не можех. Това беше единствената възможност. А и каква е разликата? Те нали е мъртъв? По-добре да го беше оставил да победи, отколкото да му позволяваш да отвори грешната кутия. Ти си луда. Кое би могло да бъде по-страшно от това мрачният Рал да овладее магията на Орден и да управлява света? Тя повдигна вежди. Пазителят. Прошепна. По-добре да беше оставил мрачният Рал да ни управлява, дори да ни измъчва до смърт, отколкото да стане онова, което ти допусна да се случи. За какво говориш? Пазителят на отвъдния свят живее в своето царство. Светът на живите е отделен от света на мъртвите звал, който спира него и чудовищните му слуги на прага на света на живите. Разделя живите от мъртвите. Заради онова, което ти направи, вуалът се разкъса. Някои от убийците на пазителя са вече тук. Смехавците. Прошепна Ричард. Шота кимна с глава. Да. Освободени от магията на Орден, те са успели да се промъкнат през вуала.
Ако той се разкъса съвсем, пазителят ще може да действа свободно. Не можеш дори да си представиш какво означава това. Шота взе Агиела му в ръка. Всичко, което ти е било причинено с това, ще прилича на нежна любовна милувка в сравнение с онова, което той ще направи. На всички. По-добре мрачният трал да бе победил, отколкото да се случи това. Ти обрече всички на вечни мъки. Тя стисна Агиел в юмрука си. Би трябвало да те убия заради всичко това. Да те накарам да страдаш неизмеримо. Знаеш ли колко силно желае пазителят да има под ръка някой, който притежава дарбата? Колко се нуждае от поне един такъв човек? А също и от вещица? Калан видя, че от очите на Шота потекоха сълзи. Калан в един миг осъзна нещо, от което я побиха ледени тръпки, Шота не бе ядосана. Тя просто се страхуваше. Ето защо беше дошла, не заради Калан, не защото двамата с Ричард може един ден да имат дете. Беше тук, защото е изплашена до смърт. Мисълта, че една вещица като Шота може да изпитва такъв страх, и се стори по-ужасна от всичко на света. Ричард погледна Шота с широко отворени очи. Но, сигурно има някакъв начин да му попречим? Сигурно можем да направим нещо? Ние ли? Изписка тя и заби ногти в гърдите му. Не ние, а ти, само ти, Ричард Рал. Единствено ти можеш да го направиш. Аз ли? Защо пък аз? Не знам, изкрещя му тя през стиснати зъби. Но единствен ти притежаваш необходимата сила. Тя стовари юмрука си в гърдите му. Ти? Шота продължи да го удря. Само ти имаш шанс. Не знам защо, но е така. Никой друг не може да поправи разкъсания вуал. Крясъкът ти премина в плач. Само ти, глупаво, невежо, неразумно дете. Калан беше парализирана от силата на онова, което се разиграваше пред очите й. Това, че пазителят е на свобода, бе вън от всякакъв разум. Мъртвите в света на живите, Калан трудно би могла да си представи какво значи това, но страхът на Шота бе красноречив. Шота. Та аз не знам нищо за това, нямам представа как. Шота не спираше да го удря и да плаче. Трябва. Трябва да намериш начин. Изобщо нямаш представа какво ще направи пазителят с мен, вещицата. Ако не искаш да го направиш заради мен, направи го заради себе си. С теб не би бил по-милостив. Ако и за себе си не мислиш, направи го заради Калан. Той ще я обрече на вечни мъки само единствено защото ти я обичаш. Ще го направи само за да бъде по-тежко за теб. Всички ще останем завинаги приклещени между живота и смъртта, гърчейки се в невъобразими мъки. Тя вече ридаеше неудържимо. Той ще изтръгне душите ни. Ще ги вземе при себе си завинаги. Тя отново го удари по гърдите. Той протегна ръце и я придърпа към себе си, опитвайки се да я успокои. Завинаги, Ричард, ще се превърнем в същества, лишени от души, обречени на вечност. Вечност, изпълнена с мъчения. Но ти си толкова глупав, че не можеш да го разбереш. Не можеш да си представиш ужаса, който ще последва, когато това стане. Калан застана до Ричард и отпусна ръка на рамото му. Тя не изпита чувство на ревност, когато той прегърна вещицата. Беше очевидно, че Шота не е на себе си от ужас. Калан не можеше да сподели напълно страховете й, защото не знаеше всичко, което знае вещицата. Макар поведението й да бе по-красноречиво от всякакви думи. В Агаден се появиха смехавци. Проплака тя. Ричард я погледна. Смехавци. В Агаден. Смехавци и един магьосник. Ужасно противен. Самюел и аз избягахме, спасявайки единствено собствените си кожи. Магьосник ли? Ричард я хвана за раменете и я отдели от себе си. Какво искаш да кажеш, какъв магьосник? Няма повече магьосници. Има един, в Агаден. В този момент той е там заедно с смехавците. В дома ми. В моя дом. Калан не се сдържа и попита. Шота, сигурна ли си, че е магьосник? Може би е някой, който се преструва на магьосник. Вече няма нито един магьосник. Освен Зет. Всички са мъртви. Шота се намръщи през сълзи. Нима мислиш, че някой може да излъже, когато става въпрос за магия? Мога да позная един магьосник, още повече, когато той притежава дарбата. Разпознавам магьосническия огън. Този притежава дарбата и е млад. Нямам представа откъде се е появил, не знам защо никой нищо не е чувал за него. Но той дойде заедно с смехавците. Това може да означава само едно нещо, че се е продал на пазителя. Той работи за пазителя, опитва се да доразкъса вуала.
което от своя страна означава, че пазителят има агенти тук, в света на живите. Мрачният Рал сигурно е бил един от тях. И точно за това е могъл да използва субстрактивната магия, Шота се обърна към Ричард. Това, че пазителят използва магиосник, означава, че магиосникът може да му помогне да разкъса вуала до край. Ти притежаваш дарбата. Ти си магиосник. Глупав, но все пак магиосник. Не знам защо, но ти си единственият, който има шанс да затвори вратата. Ричард избърса една сълза от бузата й. Какво ще правиш сега? Огънят отново пламна в очите й. Тя стисна зъби. Ще се върна в Агаден. Ще се боря за дома си. Но нали те прогониха оттам? Свариха ме неподготвена. Остро отвърна тя. Дойдох тук само за да ти кажа колко си глупав. И че трябва да направиш нещо. Да възстановиш вуала, иначе всички ние. Шота се обърна с гръб към тях. Връщам се в Агаден. Пазителят ще загуби агента си. Имам намерение да му отнема дарбата. Знаеш ли как се вади магия от магиосник? Не, Ричард очевидно се заинтригува. Нямах представа, че е възможно. О, и още как? Тя повдигна вежда. Трябва просто да му удереш кожата и цялата магия ще изтече от него. Ще го хвана, ще го удера жив, до последния сантиметър, а после ще я използвам, за да си претапицирам трона. Ще си седя най-спокойно на трона, върху неговата кожа и ще го гледам как умира в краката ми, как магията му изтича. Шота, имам нужда от помощта ти. Та аз не знам нищо за всичко това. Тя го погледна и стисна юмруци. Не знам нищо, което би могло да ти е от полза. Това означава, че знаеш нещо, но то не би ми било от полза, така ли? Тя кимна. Ричард въздъхна. И какво е то? Тя скръсти ръце пред стомаха си. Очите й отново се навлажниха. Ще бъдеш хванат в капана на времето, не ме питай какво означава това, защото не знам. Няма да успееш да поправиш разкъсания вуал, ако не успееш да се измъкнеш от капана. Той ще те държи заключен някъде далеч. Ако не успееш да избягаш, пазителят ще дойде в света на живите. Не научиш ли нещо за дарбата си, нищо няма да направиш. Ричард се отдалечи в единия ъгъл на стаята. Стоеше с гръб към тях, подпрял едната си ръка на хълбука. Другата прекара през гъстата си коса. Калан не смееше да погледне Шота. Нямаше никакво желание да застава очи в очи с вещицата, когато не й се налагаше. Има ли още нещо? Той я погледна през рамо. Още нещо, което можеш да ми кажеш? Не. Можеш да ми вярваш. Ако имаше такова нещо, бих била повече от щастлива да ти го кажа. Нямам никакво желание да заставам пред погледа на пазителя. Ричард се обърна към нея. Получавам главоболия. Ужасни главоболия. Шота кимна. Дарбата. Дойдоха три жени. Представиха се като сестрите на светлината. Казаха, че трябвало да отида с тях, за да ме научат да използвам дарбата си. Иначе главоболията ще ли да ме убият? Знаеш ли нещо по този въпрос? Аз съм вещица, не знам много за магиосниците. А сестрите на светлината са свързани именно с магиосниците. Те ги обучават. Знам само толкова. Дори не знам къде живеят. Появяват се веднъж на много години, само когато открият родения с дарбата. Какво ще стане, ако не отида с тях? Наистина ли ще умра, както те твърдят? Ако не се научиш да контролираш дарбата си, главоболията ще те убият. Това го знам със сигурност. Но единствено те ли могат да ме научат на това? Шота свира мене. Това не мога да ти кажа. Пак ти повтарям, със сигурност знам, че трябва да се научиш да контролираш дарбата си, в противен случай няма да можеш да се измъкнеш от капана, а това означава, че няма да успееш да възстановиш вуала. А може и да умреш от главоболието много преди това. Искаш да кажеш, че е по-добре да се съгласяте да ме обучават. Не съм казала такова нещо. Твърдя само, че трябва да се научиш да контролираш дарбата си. Може би съществува и друг начин. Какъв? Не знам, Ричард. Казах може би. Не съм сигурна. Съжалявам, тук не мога да ти помогна. Просто не знам. Само един глупак може да дава съвети за неща, които изобщо не разбира. Не мога да те посъветвам нищо по този въпрос. Шота, примоли се Ричард, аз съм загубен. Не знам какво да правя. Не разбирам нищо нито от дарбата, нито от сестрите, нито от пазителя. Ако има още нещо, което знаеш, моля те, помогни ми. Казах ти всичко, Ричард.
Объркана съм също като теб. Дори по-лошо. Не мога да променя по никакъв начин онова, което предстои да се случи. Ти имаш поне тази възможност. Макар и неясна, далечна, несигурна. Очите й заблестяха. Страхувам се, че твърде скоро ще ми се наложи да погледна в безжизнените очи на пазителя. Завинаги. Откакто научих всичко това, загубих съня си. Ако знаех нещо повече, щях да ти помогна. Просто не знам нищо за света на мъртвите. Никой жив не е попадал там, за да знае. Ричард бе забил поглед в земята. Шота, прошепна той, нямам ни най-малка представа какво трябва да се направи. Страх ме е. Много ме е страх. Тя кимна. И мен. Тя протегна ръка и докосна лицето му. Довиждане, Ричард Рал. Не се бори срещу това, което си. Използвай го. После се обърна към Калан. Не знам дали ти можеш да му помогнеш, но съм сигурна, че ако има начин, ще направиш всичко възможно. Калан кимна. Така е, Шота, ще го направя. И се надявам да си върнеш дома. Вещицата й се усмихна леко. Благодаря ти, майко изповедник. Тя се обърна и се плъзна през вратата, изящната й рокля се развя зад гърба й. Самюел чакаше пред вратата. Жълтите му очи изкряха. Шота спря на прага и изпъна тяло. Ричард, ако успееш да затвориш вуала и ме спасиш от пазителя, и спасиш всички от пазителя, ще ти бъда благодарна за винаги. Благодаря ти. Тя все още стоеше с гръб към тях. Но знай това, ако дариш майката изповедник с дете, то ще бъде момче. Ще бъде изповедник. Никой от двама ви няма да има сили да го убие, макар да знаете последствията. Тя се замисли за миг. Майка ми е живяла в смутните времена, гласът ти беше ледено студен. Аз имам силата. И ще я използвам. Помнете ми думата. Искам да знаете, че в това не влагам нищо лично. Вратата изскърца след нея. Къщата на духовете изведнъж опустя. Настъпи мъртвешка тишина. Калан стоеше, загубила ума и дума. Погледна надолу към ръцете си. Те трепереха. Прииска и се Ричард да я прегърне, но той не го направи. Гледаше към вратата с бяло като платно лице. Не вярвам, прошепна той, без да отделя поглед от вратата. Как е възможно да се случва всичко това? Да не би да сънувам? Краката на Калан се подкосиха. Ричард, какво ще правим? Той се обърна към нея с насълзени очи. Това сигурно е някакъв кошмар. Ако е кошмар, значи сънуваме заедно. Ричард, какво ще правим? Защо всеки пита мен? Защо всички винаги ме питат? Защо всички си мислят, че аз съм единственият, който знае отговора? Калан стоеше неподвижно, опитвайки се да измисли нещо. Очевидно не се получаваше. Защото си Ричард. Търсачът. Но аз не знам нищо за отвъдния свят, за пазителя. За света на мъртвите. Шота каза, че никой от живите не знае. Ричард постепенно се съвземаше. Той рязко я сграбчи за рамото. Ами тогава да попитаме мъртвите. Какво? Духовете на предците. Да говорим с тях. Мога да поискам свикване на съвещание и да им задам няколко въпроса. Да го направим. Може би те ще знаят някакъв начин да възстановим вуала. А може дори да ми подскажат как да спра главоболията и да се науча да управлявам дарбата си. Той я хвана за ръката. Хайде. Калан дори се усмихна. Той наистина беше търсач. Ричард я поведе бързо през тесните улички, от време на време, когато виждаха по-добре, дори тичаха. Луната бе скрита зад облаци и между къщите бе съвсем тъмно. Въздухът беше ледено студен и очите й се насълзиха. На поляната обаче беше съвсем светло. Беше пълно с хора с факли в ръце. Между тях сновяха неспокойни ловците, които все още не знаеха, че вещицата си е отишла. Цялото село чакаше смълчано. Шестимата старейшини и пилето ги посрещнаха притеснени. Чандален остана на мястото си. Всичко е наред, увери ги Калан. Вещицата си отиде. Чу се обща въздишка на облегчение. Чандален заби върха на копието си в земята. Пак създаваш неприятности. Ричард не му обърна внимание и я накара да превежда. Погледът му обиколи старейшините и се спря на пилето. Уважаеми старейшини, вещицата не беше дошла тук, за да причини зло някому. Беше тук, за да ме предупреди за голяма опасност. Така твърдиш ти. Троснато каза Чандален. Откъде можем да бъдем сигурни, че говориш истината? Калан усети какви усилия полага Ричард да остане спокоен.
Мислиш ли, че ако е имала намерение да те изпрати в света на духовете, щеше да си все още жив? Чандален му отговори само с гневен поглед. Пилето го погледна така, че ловецът като че подскочи. След това се обърна към Ричард. Каква опасност? Каза, че има опасност мъртвите да напуснат своя свят и да дойдат сред живите. Те не могат да направят това. Двата свята са разделени с вуал. Ти знаеш за съществуването на вуала? Да, всяко ниво от света на мъртвите, от въдния свят, както вие го наричате, е обгърнато с вуал. Когато свикаме съвещание, ние призоваваме духовете на нашите предци да ни посетят и тогава те могат да преминат за малко през вуала. Ричард се вгледа внимателно в пилето. Какво друго можеш да ми кажеш за вуала? Той свира мене. Нищо. Знаем само онова, което са ни разказали духовете на предците, че могат да преминават през вуала, когато ги призовем, и че през останалото време той ги задържа в другия свят. От тях знаем, че съществуват различни нива в отвъдния свят и че те живеят на най-високото ниво. Затова могат да ни посещават. Там техните духове са заключени завинаги. Ричард изгледа един по един старейшините. Вуалът е разкъсан и ако не бъде възстановен, светът на мъртвите ще погълне всички ни. От множеството се чуха възгласи на изненада и страх, понесе се шепот. Погледът на Ричард се спря отново върху пилето. Моля те, почитай ми старейшино, искам съвещание. Трябва ми помощта на духовете на предците ни. Трябва да намеря начин да възстановя вуала, преди пазителят да е излязъл. Може би духовете на предците ще могат да ни помогнат. Искам да знам дали ще го направят. Чандален стисна копието си. Лъжи. Разправяш ни лъжите на вещицата. Няма да викаме духовете на свещените си прадеди заради една вещица и нейните лъжливи думи. Нашите мъртви ще се разгневят на подобно безочие. Ричард го изгледа продължително. Ще ги призовем не защото вещицата го иска. Това съвещание ще помогне на мен. Аз принадлежа към народа на калните. Искам помощ, за да мога да спася народа ни от гибел. Ти ни носиш смърт. Чужденци, ти доведе вещицата. Искаш да помогнеш единствено на себе си. Как е станало така, че вуалът се е разкъсал? Ричард разкопча ръкава си и вдигна ръка. След това бавно вдигна меча на истината. Задържа погледа на Чандален и прокара острието през ръката си, потапяйки и двете страни на острието в кръвта си. После заби острието в земята и се подпря с две ръце на дръжката. Калан, искам да преведеш нещо, но без да изпускаш нито дума. Ричард все още гледаше Чандален. Гласът му беше спокоен, равен, но очите му гледаха страшно. Чандален, ако си отвориш устата още един единствен път, било то само за да изразиш съгласието си или да ми помогнеш, ще те убия. След като чух някои от нещата, които ми каза вещицата, изпаднах в настроение да убивам. Още само един едничък повод от твоя страна и си мъртъв. Старейшините отвориха широко очи. Чандален понечи да каже нещо, но като видя лицето на Ричард, стисна устни и отпусна ръце. Очите му бяха свирепи, но не колкото на Ричард. Заби поглед в земята. Ричард пак заговори на пилето. Уважаеми старейшино, познаваш ме добре. Знаеш, че никога няма да направя нещо, което да нарани нашите хора. Нямаше да искам това, ако не беше важно или ако имах някакъв друг изход. Моля те, нека свикаме съвещание, за да мога да попитам предците как да спася народа си. Пилето се обърна към другите старейшини. Те закимаха един след друг. Калан знаеше, че ще го направят, беше просто ритуал. Савидлин беше техен приятел, а останалите вече се бяха сблъсквали с Ричард и едва ли щяха да се осмелят да се изправят насреща му. Крайното решение трябваше да вземе пилето. След като и последният старейшина кимна с глава, пилето се обърна към Ричард. Тази работа не ми харесва. Не ми се ще да призовавам духовете на предците, за да ги разпитвам за техния свят. Това може би няма да им хареса. Може би ще ги ядоса. Може дори да откажат. Той погледна Ричард. Но аз познавам сърцето ти. Знам, че си закрилник на нашия народ и не би искал подобно нещо, ако имаше избор. Той сложи ръка върху рамото на Ричард. Съгласен съм. Калан въздъхна с облегчение. Ричард кимна в знак на благодарност. Калан знаеше, че той не гори от желание да се срещне отново с духовете на предците. Последния път срещата им бе направо трагична. Изведнъж от небето се спусна сянка. Калан разпери ръце, за да се защити.
Нещо удари Ричард по главата и той отскочи назад. Хората се разкрещяха от ужас. Между Ричард и пилето тупна една черна фигура. Ричард се изправи, държейки се за главата. От челото му течеше кръв. Пилето се наведе над тъмното петно на земята. Когато се изправи, държеше в ръцете си мъртва сова с отпусната настрани глава и отпуснати крила. Старейшините се спогледаха. Чандален се намръщи още повече, но не каза нищо. Ричард погледна кръвта по пръстите си. Какво, по дяволите, означава това? От какво ли е умряла? Пилето поглади перата на мъртвата птица. Птиците живеят във въздуха, това е различно ниво от нашето. Те могат да живеят и на нашето, и на своето, като прехождат от едното в другото. Птиците са тясно свързани с света на духовете. С духовете. Совите повече от всички останали птици. Те виждат нощем, когато ние сме слепи, точно както сме слепи и за света на духовете. Аз съм духовен водач на своя народ. Само човекът Пиле може да стане духовен водач, защото той разбира от тези неща. Пилето повдигна птицата. Това е предупреждение. Никога досега не съм виждал предупреждение, донесено от сова. Тя е пожертвала живота си, за да те предупреди. Ричард, моля те, помисли още веднъж. Наистина ли искаш да свикаме съвещание? Това предупреждение означава, че срещата ще бъде опасна. Толкова опасна, че духовете ни изпращат знак. Ричард погледна лицето на пилето, след това се вгледа в мъртвата сова. Протегна ръка и я погали по крилото. Всички бяха притихнали. Опасна за мен или за старейшините? За теб, ти искаш съвещанието. Совата донесе съобщението за теб. Знакът беше изпратен до теб. Пилето го погледна. Това е кърваво съобщение. Едно от най-страшните. По-страшно от него е единствено съобщение, донесено от Гарвен. То би означавало сигурна смърт. Ричард махна ръката си от птицата и избърса пръстите си в ризата. След това я погледна. Нямам избор, прошепна той. Ако не направя нещо, вуалът ще бъде разкъсан до край и пазителят ще излезе. Всички ние, целият ни народ, ще бъдем погълнати в света на мъртвите. Трябва да разбера как да поправя вуала. Трябва поне да опитам. Пилето кимна. Както искаш. Подготовката ще ни отнеме 3 дни. Ричард го погледна. Преди стана за 2 дни. Всяка минута е ценна. Старейшината въздъхна дълбоко и каза. 2 дни. Благодаря ти, уважаеми старейшино. В същия миг Ричард се обърна към Калан. Гласът му трепереше от болка. Калан, моля те, намери Нисел и я доведи при мен. Отивам в къщата на духовете. Помоли я да донесе нещо наистина силно. Калан го стисна за ръката. Разбира се. Веднага се връщам. Ричард кимна. Измъкна меча от земята и потъна в тъмнината. 13-та глава. Причина за смъртта. Тя вдигна замислено очи и притисна перото към долната си устна. Малката скромна стаичка бе слабо осветена от няколко свещи, нагласени сред купчините листове и книги на писалището й. Между книгите тук там се виждаха прилежно сгънати свитъци. Виждаше се само едно малко петенце от потъмнялото дърво на плота на писалището, точно пред нея. Там беше сложила листата, върху които трябваше да напише доклада си. По рафтовете зад нея събираха прах странни магически предмети. Чистачките нямаха право да ги докосват, така че това беше нейно задължение. Но никога не й оставаше достатъчно време за чистене. Плътните завеси на прозорците скриваха нощното небе. Единственото цветно петно в стаичката бяха жълто-сините килимчета от другата страна на писалището. Всеки посетител, дошъл в стаичката й, в захлас разглеждаше красивите им шарки. Причина за смъртта. Тези доклади бяха такава досада. Тя въздъхна. Но необходима досада. Дворецът на пророците ежедневно се нуждаеше от купища доклади. Имаше сестри, които прекарваха целия си живот в библиотеките, като се занимаваха единствено с това да преподреждат всякакви видове документация, да ги сортират и подвързват в дебели томове, да записват всяка на пръв поглед безсмислена дума, която им се струва, че някой ден може да влезе в употреба. Е, нямаше какво да се прави. Трябваше да измисли някаква приемлива причина за смъртта. Истината не можеше да свърши работа в този случай. Сестрите трябваше да получат задоволително обяснение. Те ценяха високо всеки, който притежава дарбата. Глупачки? Злополука по време на обучение? Тя се усмихна. Ами, да, злополука по време на обучение.
Не беше използвала тези думи от години. Прехапа устни, натопи перото в мастилницата и започна да пише. Причина за смъртта, злополука при обучение с Радахан. Всяко клонче, както неведнъж съм казвала на сестрите, независимо колко младо и гъвкаво е то, би могло да се счупи, ако бъде огънато прекалено много. Какви въпроси биха могли да имат? Нека се чудят кой е виновен. Това ще им попречи да се ровят много надълбоко, те нали вината пада върху тях самите. Докато попиваше мастилото от хартията, чу леко почукване по вратата. Един момент, моля. Тя доближи ъгълчето на писмото от момчето до пламъка на свещта и когато хартията изгоря, я хвърли в студеното огнище. Счупеният печат се превърна в купчинка червен прах. Повече нямаше да получава от него никакви писма. Влез. Тежката врата с заоблени горни краища леко се открехна и в цепнатината се появи една глава. Сестро, аз съм. Прошепна някой в мрака. Не стой там като някоя послушница. Влез и затвори. Новодошлата бавно затвори вратата, като преди това се огледа да види дали някой не я е проследил. Погледът и не се спря върху килимчетата. Сестро. Тя не продължи, защото видя как един пръст се повдига пред устните и как я стрелка строгият поглед. Никакви имена, когато сме сами. Колко пъти ще ти го повтарям. Жената се огледа смутено, като че очакваше всеки момент някой да се появи. Но нали стаята ти е преградена с въздушния щит? Разбира се. Но винаги е възможно отделни думи да стигнат до неподходящи уши. Ако това все пак някога се случи, нали не би искала заедно с думите да бъде чуто името ти? Очите на жената отново обиколиха стените. Разбира се, че не. Имаш право. Тя сключи ръце пред себе си. Един ден всичко това ще бъде ненужно. Мразя, дето все се крием. Един ден ще можем. Какво откри? Жената приглади роклята на хълбуците си, след което се облегна на писалището. В очите й блесна гняв. Имаше странни очи, много бледо сини, с виолетов оттенък. Беше трудно да не ги гледаш. Наведе се още по-напред и зашепна. Открили са го. Видяла си книгата. Да, кимна тя бавно. По време на вечеря, докато другите се хранеха. Погледът ти беше безстрастен. Отказал е първото предложение. Сестрата удари с ръка по писалището. Какво? Сигурна ли си? Така пишеше в книгата. Има и още нещо. Той не е момче. Голям мъж е. Голям мъж. Сестрата въздъхна тежко, загледана в другата пред себе си. Коя е била сестрата? Какво значение има? Всички са наши? Не, не са. Не можах да наглася нещата така, че и трите да са от нашите. Бяха само две. Третата беше сестра на светлината. Очите на новодошлата се разшириха. Как си могла да допуснеш това? За нещо толкова важно. Сестрата отново удари с ръка по писалището. Тишина. Другата трепна и отново сключи ръце. На лицето й се изписа обида. Била е сестра Грейс. Тя затвори очи и се облегна назад. Сестра Грейс беше от нашите, прошепна. Другата отново се подпря на писалището. Значи остава още една. Коя е тя? Сестра Елизабет или сестра Вирна? Не е нужно да знаеш. Защо не? Все нищо не бива да знам. Мразя да не знам дали сестрата, с която говоря, е сестра на светлината, или е някоя от нас, сестрите на мрака. Първата сестра удари си умрук по писалището и стисна зъби. Никога повече не казвай това на глас, изсъска тя, или ще те изпратя при безименния, нарязана на парченца. Другата заби поглед в килима, изведнъж пребледняла като платно. Прости ми. Прошепна тя едва. Тук няма нито една жива сестра на светлината, която да вярва, че ние сме нещо повече от легенда. Ако това име докосне ушите им, ще започнат да си задават въпроси. Никога, никога не го произнасяй на глас. Ако сестрите разберат коя си или кому служиш, няма да се поколебаят да ти нахлузят Радахан на врата, преди още да си успяла да извикаш. Жената се хвана за гърлото и прошепна тихо. Но аз... Ти ще си отвориш ушите и ще ме слушаш внимателно. И не е нужно да знаеш никакви имена. Така никога не би могла да предадеш когото и да било. Разбираш ли защо и другите не знаят твоето име, за да не могат да те предадат? Това е за наша сигурност, за да можем да му служим. Единственото име, което знаеш, е моето. Но, сестро, бих си отхапала езика,
преди да кажа и думичка или да произнеса името ти. Сега говориш така. Но ако сложа Радахан около врата ти, ще ме предадеш като нищо, само и само да го махнат. Но не е въпросът аз да ти простя. Ако ни предадеш, безименният няма да ти го прости. Когато срещнеш очите му, времето, прекарено с Радахан на врата, ще ти се струва като приятен разговор на чаша чай. Но аз служа. Аз съм се клела. Дала съм обет. Сестрата кимна и се облегна на стола си. Онези, които са служили добре, ще бъдат възнаградени, когато безименният премине през вала. Онези, които са го предали или са се борили срещу него, ще разполагат с цяла вечност, за да се покаят за грешката си. Разбира се, сестро. Погледът ти не се отделяше от килима. Живее единствено за да му служа. Тя вкопчи ръцете си една в друга. Никога не бих предала господаря. Кълна се. В душата си. Оплашените и виолетови очи се вдигнаха към жената отсреща. Вече съм се заклела. Другата кимна и отново седна на стола си. Както и всички ние, сестро. Както и всички ние. Тя я измери с поглед. Пишеше ли още нещо в книгата? Нямах достатъчно време да прочета всичко с подробности, но си спомням още нещо. Той е близък с майката изповедник. Ще и става другар. Тя се намръщи. Майката е изповедник. Махна с ръка. Това не е толкова страшно. Нещо друго? Той е търсачът. Тя отново удари силно по писалището. Проклета да е светлината. Въздъхна дълбоко и шумно. Търсачът. Е, ще трябва да измислим нещо. Има ли още нещо? Другата кимна бавно и се приближи. Той е много здрав и силен. Само 2 дни след като дарбата му се е събудила, главоболията са го докарали до безсъзнание. Сестрата бавно стана от стола си. Този път нейните очи се разшириха. 2 дни? Прошепна тя. Сигурна ли си? 2 дни? Другата кимна. Казах ти това, което прочетох в книгата. Сигурна съм, че така пише, а дали думите казват истината, това не знам. Не мога нищо да кажа. Сестрата отново седна на стола си. 2 дни? Погледът ти беше прикован към писалището. Колкото по-скоро сложим Радахан около врата му, толкова по-добре. Затова дори сестрите на светлината биха се съгласили с теб. Имаше обратно съобщение. От прилата. Тя вдигна вежди. Разпореждание на нея самата. Да, кимна другата. След това добави едва чуто, така бих искала да знам дали прилатът е с нас, или е против нас. Сестрата сякаш изобщо не я чу. Какво гласи съобщението? Че ако откаже и третото предложение, сестра Вирна сама трябва да го убие. Ако наистина е толкова силен и откаже и третия път, така или иначе ще умре след няколко седмици. Защо ли я да дава такива разпореждания? Да си чула някога някой да откаже първото предложение. Не, струва ми се, че не съм. Това е едно от правилата. Ако някой с дарба откаже и трите предложения, трябва да бъде убит, за да му бъдат спестени мъките и лудостта, които го очакват накрая. Никога досега не си виждала подобно разпореждане, защото никога не си виждала някой да откаже при първото предложение. Аз съм прекарала дълги часове в архивите, ровейки се в пророчествата. Тъкмо там открих това правило. Прилатът познава всички правила, дори и най-древните. И се страхува, тя също е чела пророчествата. Тя се страхува. Очите й се отвориха широко. Прилатът се страхува. Никога не съм я виждала да показва, че е изплашена от нещо. Сестрата кимна. Сега обаче се страхува. Каквото и да стане, все е добре за нас. Той ще трябва да избира между яката и смъртта. Ако окачат яката на врата му, ще се споразумеем с него, както ние си знаем, както е ставало винаги. Може би за него ще е по-добре да умре. Може би щеше да е най-добре, ако вече беше мъртъв. Преди сестрите на светлината да са разбрали кой е всъщност. Ако вече не са го направили. Другата отново се облегна на писалището и сниши глас. Ако узнаят или разберат по някакъв начин, сред сестрите на светлината има такива, които ще го убият. Наистина има. Лицето играйна в усмивка. Каква опасна дилема за тях. И каква блестяща възможност за нас. Усмивката и бързо се стопи. А какво става с другата работа? Жената махна ръце от писалището. Рансън и Уебър ще те чакат където трябва. Тя скръсти ръце под гърдите си. Станали са доста самонадеяни, откакто преминаха през всички изпитания.
Утре е последният им ден. По тънките й устни премина садистична усмивка. Напомних им, че все още носят яките си. Странно, че не се чува тракането на коленете им. Сестрата не обърна внимание на усмивката й. Имам да давам уроци, каза тя. Ти ще ме заместиш. Кажи им, че имам да пиша доклади. Аз през това време ще отида да се видя с двамата ни приятели. Те може и да са преминали всички изпитания на прилата, но още не са преминали моите. Единият още не се е заклел, а другият. Тя се наклони напред над писалището. Очите й пробляснаха стръвнишки. Кой от двамата? Кого ще накараш да? О, толкова ми се иска да присъствам аз. Или пък да ти помагам. Обещай ми, че ще ми разкажеш всичко с подробности. Сестрата се усмихна на нетърпението на другата. Всичко, обещавам. От начало до край. Всеки писък. А сега върви да изнесеш уроците ми. Жената се насочи към вратата с радостни подскоци, също като ученичка. Беше твърде нетърпелива и превъзбудена. А това бе опасно. Подобна страст можеше да накара хората да забравят предпазливостта си, да допуснат грешки. Тя извади от едно чекмедже нож и си помисли, че за в бъдеще ще трябва да я използва по-малко. И непрекъснато да я държи под око. Изпробва острието на пръста си и остана доволна, защото бе като бръснач. После го пъхна в рукава си. Взе от рафта малка, потънала в прах фигурка и я пъхна в джоба си. Преди да заобиколи писалището си и да се насочи към вратата, се сети още нещо и се върна и взе тънката пръчка, опряна отстрани на писалището. Беше късно и коридорите бяха тихи. Нямаше почти никой. Макар да бе горещо, тя пристегна късата синя пелерина от фин плат на раменете си. При мисълта за този новия, когато бяха открили, че притежава дарбата, я побиха ледени тръпки. Не момче. Голям мъж. Тя тръгна мълчаливо по дългите пътеки и замислено поклати глава. Минаваше по край факлите, закрепени на специални поставки в черешовата ламперия, по край масите, украсени с сухи цветя, по край прозорците, закрити с тежки завеси, които гледаха към двора на замъка. В далечината светлинките на града приличаха на килим от звезди. През прозорците влизаше хлад. Наближава отливът, помисли си тя. Чистачките, лъскайки я някой дървен стол, я перило на стълба, падаха в дълбоки поклони пред нея. Тя почти не ги забелязваше и със сигурност не виждаше сред тях нито едно познато лице. Те бяха извън обсега на вниманието й. Не момче. Голям мъж. От тази мисъл лицето пламна от гняв. Как е възможно това? Някой е направил ужасна грешка. Грешка. Недоглеждане. Сигурно се дължи на това. Една слугиня, която, застанала на колене, усърдно търкаше килима, отскочи в страни миг преди тя да я настъпи, извиквайки смутено простете, сестро. Както си беше на земята, тя допря чело в килима и каза още нещо за извинение. Голям мъж. С такъв като него щеше да е трудно, дори ако бе момче. А при положение, че е вече голям мъж, тя отново поклати глава. Голям мъж. Удари пръчката в бедрото си. Две слугини, които се суетяха наблизо, подскочиха при удара и моментално паднаха на колене, като криеха стиснатите си очи зад молитвено сключените си ръце. Е, мъж или не, той ще носи Радахан около врата си. Пък и имаха цял дворец, пълен с сестри, които щяха да се занимават с него, ако се наложи. Но дори и с Радахан на врата той все пак си беше голям мъж. При това търсач. Щеше да им създаде доста проблеми. Ако се наложи, мислеше си тя, винаги може да стане злополука по време на обучение. Ако ли не, роденият с дарба със сигурност е изложен на достатъчно опасности. Такива, при които понякога е наистина по-добре да си мъртъв. Но ако пък се умееше да го убеди да застане на нейна страна, да го използва, тогава усилията щяха да си струват. Тя сви в един коридор, който на пръв поглед и се стори съвсем празен. След това обаче забеляза млада жена, застанала в сянката между факлите, загледана през прозореца. Стори се, че я познава. Една от послушниците. Спря зад нея и скръсти ръце. Младата жена потропваше с крак по килима и облегнала лакти на прозореца, гледаше към големите порти долу. Сестрата се прокашля. Другата се обърна, ахна и се поклони дълбоко. Прости ми, сестро, не чух стъпките ти. Добра вечер ти желая. Щом големите кафяви очи се повдигнаха, тя пъхна пръчката под брадичката и вдигна главата й още малко. Паша, нали? Да, сестро, Паша Маес, послушница, трета степен. Следващата в списъка,
която ще получи кръщение. Следващата в списъка изсъска сестрата. Самонадеяността, скъпа моя, не подобава дори на една сестра, още по-малко на послушница. Пробила тя и от трета степен. Паша сведе очи и отново се поклони, доколкото и позволяваше опряната в брадичката и пръчка. Да, сестро. Прости ми. Какво правиш тук? Просто гледам, сестро. Гледам нощта. Гледаш нощта. По-скоро бих казала, че гледаше портата. Не е ли така? Паша се опита да сведе главата си още по-надолу, но пръчката повдигна брадичката й. Да, сестро, така е. Гледам портата. Тя облиза няколко пъти долната си устна. Най-накрая изплю камъчето. Чух разговор между момичетата. Говореха си, че три от сестрите били изпратени извън двореца доста отдавна, което можело да означава единствено, че са намерили някой с дарба. Нов. През всичките години, откакто съм тук, нито веднъж не съм видяла да пристига нов. Тя отново облиза устните си. Ами, аз съм. Искам да кажа. Надявам се да бъда следващата в списъка. А щом получа кръщението си, ще трябва да ми бъде даден някой нов. Тя стисна ръце една в друга. Толкова ми се иска да бъда сестра. С такова усърдие учих и работих. Чаках и чаках. И през цялото това време не се появи нито един нов. Прости ми, сестро, но не мога да сдържа вълнението си. Толкова се надявам, че ще съм достойна. За това. Да, наистина гледах портата, надявайки се да го видя да влиза. Мислиш, че си достатъчно силна, за да се заемеш с работата? Да ти възложат обучението на новия? Да, сестро, аз учих и работих много сериозно, всеки ден, години наред. Тя се вторачи в лицето на послушницата. Така ли, покажи ми. Както се гледаха една друга в очите, сестрата се отдели на няколко сантиметра от земята. Въздухът около нея се сгъсти като стена. Добро изпълнение. Сестрата се запита дали послушницата би понесла сблъсък. В момента, в който мисълта се появи в главата й, в двата края на коридора избухнаха огнени кълба, носещи се с невероятна скорост и свистене към двете жени. Паша не трепна. Преди да ги достигнат, огнените кълба се блъснаха в плътна стена от въздух. Въздухът обаче не беше най-добрият. Малка грешка, която Паша моментално поправи. Още преди огънят да е достигнал до нея, всичко наоколо се овлажни. Огнените кълба изсвистяха по килима и угаснаха. Макар да не се опита да помръдне, сестрата знаеше, че няма да може да го направи. Тя се усети здраво притисната от твърдата въздушна стена. Изстуди въздуха около себе си, превърна го в лед и след това го счупи. Щом се освободи, сестрата повдигна Паша над пода. Момичето се опита да се освободи с помощта на защитната си мрежа, но не успя. Краката на сестрата отново се отлепиха от земята. Впечатляващо, Паша можеше да отвръща на атака дори когато не е свободна. Магическите заклинания на двете жени се сблъскаха, вкопчиха се здраво едно в друго. Нападаха и се отбраняваха едновременно. Мълчаливата битка продължи известно време, през което и двете бяха отделени от земята. Накрая сестрата напрегна сили и се освободи от мрежите на момичето. Отпусна се плавно на пода, стоварвайки върху Паша цялата тежест на магията. Малък и подъл номер, да накараш противника ти да се бори не само с мрежите на нападателя, но и с собствените си заклинания. Паша не бе очаквала това и не успя да се защити, никога не я бяха учили на това. Лицето й се изкриви в едва сдържана гримаса. По челото й потекоха ситни капчици пот. От огромната сила, наситила въздуха, ъглите на килимите се повдигнаха. Огънят в запалените лампи потрепна. Сестрата разби заклинанието с трясък, от който едно огледало в дъното на коридора се разтресе. Треперещите крака на момичето докоснаха земята. Пое си дълбоко въздух на няколко пъти. Не съм виждала такива неща по-рано, сестро. Те не са. По правилата. Другата пъхна пръчката под брадичката й. Правилата са за детските игри. Ти отдавна не си дете. Когато станеш истинска сестра, ще трябва да се справяш с много по-сложни неща, за които няма правила. Трябва да си подготвена. Ако винаги се облягаш на нечии правила, много скоро ще се натъкнеш на остър нож, държан от ръка, която хич не я е грижа за твоите правила. Паша не трепна. Да, сестро, благодаря ти за урока. Сестрата се усмихна мислено, но лицето й остана каменно. В това момиче имаше нещо, макар и още недоразвито.
не се срещаха често такива като нея, дори сред послушниците трета степен. Тя я огледа още веднъж, меки кафяви коси, едва докосващи раменете, големи кафяви очи, привлекателно лице, устни, които обикновено привличат мъжките погледи, гордо изправени рамене и тяло, което не можеше да се скрие под дрехите на послушница. Тя плъзна пръчката надолу по врата на паша, към разтвореното и декулте. И от кога, паша, започна сестрата с глас, в който се долавяше едновременно и заплаха, и добронамереност, на послушниците е позволено да носят роклите си разкопчани по този начин. Лицето на паша пламна. Прости ми, сестро. Нощта е толкова гореща. Бях сама. Наоколо нямаше никой. Просто ми се прииска да усетя с цялото си тяло допира на хладния нощен вятър. Лицето й стана мораво червено. Толкова се потя тук, в двореца. Не съм си и помислила да проявявам неблагоприличие. Толкова съжалявам. Прости ми. Ръцете на паша се стрелнаха към копчетата на роклята й, но сестрата протегна пръчката и лекичко отстрани ръцете от гърдите й. Създателят те е направил такава. Не бива да те смущава неговият избор за теб, направен с мъдрост. Не се срамувай, паша, от онова, с което те е надарил. Само онези, чиято вярност към него е съмнителна, могат да те упрекват за това, че с гордост показваш творението на Създателя в цялото му великолепие. Аз. Благодаря ти, сестро. Никога не съм гледала на нещата от такъв ъгъл. На лицето й се появи бръчка. Какво имаш предвид под съмнителна вярност? Тя махна пръчката от гърдите и повдигна вежда. Онези, които благославят безименния, не се крият в сенките, скъпа моя. Те са навсякъде. Дори ти може да си една от тях. Дори аз. Паша падна на едно коляно и сведе глава. О, моля те, сестро, проплака тя, не говори така за себе си, дори на шега. Ти си сестра на светлината, а ние сме в двореца на пророците, на сигурно място, моля се, от шепота на безименния. На сигурно място ли? Тя поткани паша да се изправи, докосвайки я с пръчката. След това я погледна сурово. Само истинска глупачка може да си мисли, че е на сигурно място, дори тук. Сестрите на светлината не са глупачки. Дори те винаги трябва да се наштрек за шепота на мрака. Да, сестро, ще го запомня. Спомняй си го всеки път, когато някой се опита да те накара да се срамуваш от това, каква те е създал той. Задай си въпроса защо ли някой се изчервява при вида на неговото творение. Изчервява се, както би трябвало да го прави пред безименния. Да, сестро. Благодаря ти, промърмори тя. Даде ми доста храна за размисъл. Никога преди не бях мислила за Създателя от такава гледна точка. За всяко нещо, което създава, той си има причина, нали така? Какво имаш предвид? Ами, когато надарява един мъж с здрави мускули, това какво ти говори? Ами то е ясно, дарил го е с здрави мускули, за да бъдат използвани. Това означава, че Създателят е дал на мъжа здрави мускули, за да работи и изхранва семейството си. Да работи, за да преживее. Да работи, за да накара да се гордее с него Създателят. И да не пропилява дара на Създателя, като мързелува. Сестрата размаха пръчката пред лицето на паша. А какво, мислиш, е имал предвид Създателят, надарявайки те с това тяло? Ами, не знам. Точно, че трябва да го използвам, за да се гордее Създателят с творението си. По някакъв начин. Сестрата кимна. Помисли върху това. Помисли за причините, поради които си тук. Тук, точно по това време. Тук си заради едно единствено нещо. Сестрите на светлината са тук заради едно единствено нещо, нали така? О, да, сестро. Тук сме, за да обучаваме родените с дарба, да ги обучаваме да я използват. И да ги напътстваме така, че да не могат да чуят шепота на безименния, да могат да чуват само гласа на Създателя. И как трябва да правим това? Надарени сме с дарбата да бъдем магиосници, за да можем да показваме на другите как да използват своята дарба. И щом Създателят е бил достатъчно мъдър да те дари с тази дарба, дарбата на магиосници, не мислиш ли, че най-вероятно е имал причина, за да ти даде и тази външност? Може би като част от призванието ти да бъдеш сестра на светлината? Да използваш външността си, за да му служиш? Паша я гледаше ококорено. Ами, никога досега не съм разсъждавала по този начин. Как би могла да му служи моята външност? Сестрата свира мене. Ние не можем винаги да знаем какво е възнамерявал Създателят.
Когато той пожелае, ще го разкрие пред нас. Да, сестро, в гласа й се долавяше съмнение. Паша, когато видиш мъж, когато създателят е надарил с красота и добре оформено тяло, за какво си мислиш? Какво чувстваш? Тя се изчерви. Аз. Понякога. Това кара сърцето ми да подскочи. Така мисля. Кара ме да се чувствам. Добре. Да чувствам купнеш. Сестрата най-после си позволи да се усмихне. Няма защо да се изчервяваш, скъпа. Това е купнеш да докоснеш творението на Създателя. Не мислиш ли, че твоето възхищение от неговото дело ще му се хареса? Не мислиш ли, че той би искал да харесваш онова, което е създал? Да му се наслаждаваш? Също както вече сигурно си разбрала, че и мъжете обичат да гледат красотата ти и купнеят да докоснат творението на Създателя. Би било престъпление спрямо Създателя да не използваш, служейки му, онова, с което те е дарил. Паша се усмихна срамежливо. Никога не съм разсъждавала от такава гледна точка. Ти ме дари с нови очи, сестро. Колкото повече уча, толкова повече ми се струва, че нищо не знам. Надявам се, че един ден ще бъда сестра на светлината, която притежава поне половината от твоята мъдрост. Понякога познанието се появява неочаквано, Паша. Уроците на живота идват в най-неподозирания момент. Както тази нощ, например. Тя посочи с пръчката към двора. Ето те тук, гледаш през прозореца с надежда да научиш едно нещо, а научаваш друго, по-важно. Паша я докосна по ръката. О, толкова съм ти благодарна, сестро, че ми отдели от времето си, за да ме научиш на това. Никоя сестра не е разговаряла с мен толкова открито. Това е урок, Паша, който не влиза в програмата ти за обучение в двореца. Урок, за който безименният би се разгневил да разбере, че си получила. Така че по-добре не го споделяй с никого. Ако продължиш да размишляваш над думите ми и когато ти се открие намерението на Създателя, тогава ще разбереш по-добре какво е да му служиш истински. А ако остане нещо неясно за теб, знай, че винаги съм готова да ти помогна. Но не казвай никому за разговора ни. Както вече ти казах, човек никога не знае кой се вслушва в шепота на безименния. Паша се поклони. Ще го направя, сестро. Благодаря ти. Послушниците преминават през много изпитания. Изпитания, давани от двореца. Те са придружени с правила. Последното изпитание, което трябва да преминеш, за да получиш кръщение, е да ти поверят новодушъл с дарба. В това последно изпитание не винаги важат всички правила. Понякога новите са костели в орех. Но това не означава, че е лош. Костели в орех. Разбира се. Те идват тук, изтръгнати от живота, който са водили до този момент, запратени на някакво напълно непознато им място, изградено по правила, които не познават. Те могат да се бунтуват, да не искат да бъдат обучавани. Това е така, защото се страхуват. Ние трябва да сме търпеливи. Страх ли? Страх от сестрите? И от двореца? Нима не те беше страх, когато дойде в двореца за пръв път? Поне малко? Да, малко може би. Но да дойда тук бе моята мечта. Желаех това повече от всичко на света. За новите, притежаващи дарба, попадането в двореца не винаги е мечта. Те се плашат от силата си. При теб тя се е развивала постепенно, с годините. Свикнала си с нея, тя е част от теб. При тях често е по-различно, те разбират за силата си неочаквано, изведнъж. Тя не е нещо, което са искали или мечтали. Радахан може да възпламени силата, а това е нещо ново за тях. То може да предизвика страх. Страх, който ги кара да се борят. Да се борят срещу нас. Твоята работа като послушница трета степен е да се грижиш за тях в името на собственото им добро, докато дойде моментът, в който сестрите се заемат с обучението им. Във всички уроци, които си получила досега, е имало правила. В този случай много често правила не съществуват. Новите не познават нашите правила. Може да ти бъде трудно да се справиш с един нов, ако следваш стриктно правилата, които знаеш. Понякога яката не е достатъчна. Трябва да използваш всичко, с което те е дарил Създателят. Трябва да си способна да направиш всичко необходимо, за да обуздаеш волята на тези необучени още магиосници. Това е истинското и последно изпитание, през което трябва да мине една послушница, за да стане сестра. Много послушници не успяват да го издържат и биват изгонени от двореца. Паша гледаше с широко отворени очи. Никога не бях чувала нещо подобно. Сестрата свира мене.
тогава значи съм ти била от полза. Щастлива съм, че Създателят е избрал именно мен, за да ти помогна. Може би друг на мое място не би искал така силно да успееш и би се въздържал в съветите си. Може би ще ти бъде от полза да се консултираш с мен за всяка трудност, която ще се изпречи пред теб при заниманията ти с новия, който ще ти бъде поверен. О, да, благодаря ти за помощта, сестро. Трябва да ти призная, че малко ме стресна с това, че новите може ли да се окажат костели в орех. Винаги съм си мислила, че те изгарят от желание да учат и че би било огромно удоволствие да им показваш, да помагаш в обучението им. Те са различни. Някои са като пеленачета. Да се надяваме, че ще ти се падне точно такъв. Някои ще те подложат на истинско изпитание. Чела съм хроники от стари времена, в които се разказва за такива, които са разбудили дарбата си, преди да успеем да се доберем до тях. Преди да сме им сложили Радахан, за да им помогнем. Но за тях сигурно е страшно да имат силата и да не разполагат с нашата помощ и напътствие. Наистина е така. А, както ти казах, страхът може да ги направи непокорни. Веднъж четох за един, в една стара книга, който отказал първото предложение за яката. Паша ахна и закри устата си с ръка. Сестрата отлепи пръстите от лицето й. Но това означава, че една от сестрите. Сестрата бавно кимна. Това е цена, която всички сме готови да платим. Ние носим тежка отговорност. Но защо родителите му не са го накарали да приеме предложението? Тя се приближи и сниши глас. В доклада пишеше, че този с дарбата бил порасъл. Бил голям мъж. Паша я погледна с големи, невярващи очи. Мъж ли? Прошепна тя. Но щом едно момче може да се окаже костели в орех, какво остава за възрастен мъж? Сестрата погледна послушницата безстрастно. Ние сме тук, за да служим на Създателя. Човек никога не може да разбере какво е възнамерявал Създателят. Една послушница, на която е поверен нов, би трябвало да използва всичко, с което я е надарил Създателят. Яката не винаги е достатъчна. Никога не можеш да прецениш какво ще ти се наложи да направиш. Правилата не винаги вършат работа. Все още ли искаш да бъдеш сестра на светлината? Дори да знаеш, че може да ти поверят нов, който да се окаже по-костели в орех от всички, с които досега са работили послушниците. О, да, да, сестро. Ако новият е костели в орех, ще знам, че това е изпитание, пратено ми от самия Създател, за да види дали наистина съм достойна. Няма да се проваля. Ще направя всичко, което трябва да се направи. Ще използвам всичко, на което съм научена, всичко, с което Създателят ме е дарил. Ще бъда на штрек, защото той може да идва от чужда страна, да има непознати за нас обичай, да е изплашен или вирглав, или костели в орех. Ще знам, че за да успея, може да се наложи сама да си създавам правила, тя се поколеба. А ако наистина си така добра и възнамеряваш да ми помогнеш, тогава ще знам, че ще мога да разчитам на твоята мъдрост и няма да се проваля. Сестрата кимна усмихната. Дадох ти дума. Ще ти помогна независимо от трудностите. Тя се намръщи замислено. Може да се окаже, че си дарена с красота, за да може новият да види чрез теб красотата на Създателя. Може би именно така трябва да показваш правия път на един нов. За мен би било чест да покажа на един нов светлината на Създателя по какъвто и да е начин. Така е, детето ми. Тя изпъна рамене и изключи ръцете си отпред. А сега искам да отидеш при господарката на послушниците и да й кажеш, че имаш прекалено много свободно време и че още от утре искаш да ти бъдат поверени някои дребни задължения. Кажи, че прекарваш твърде много време в зяпане през прозорците. Паша сведе глава и отново се поклони. Да, сестро, тихо каза тя. Когато послушницата вдигна очи, сестрата се усмихна. Аз също чух, че три от сестрите са отишли да търсят някакъв нов, който притежава дарбата. Мисля, че ще мине доста време, преди да се завърнат с него. Ако изобщо се завърнат. Но ако все пак се завърнат и го доведат, ще напомня на прилата, че ти си следващата в списъка и че си достатъчно подготвена за тази работа. О, благодаря ти, сестро. Благодаря ти. Ти си една чудесна млада жена, Паша. Създателят наистина е показал чрез теб красотата на творенията си. Благодаря, сестро, каза тя, този път без да се изчерви. Благодари на Създателя. Ще го направя, сестро. Сестро,
преди новият да е пристигнал в двореца, можеш ли да ми дадеш още някой урок за това какво очаква от мен Създателят? Да ми помогнеш да разбера намеренията му? Стига да искаш. О, да, с цялото си сърце. Тя потупа паша по бузата. Разбира се, скъпа моя. Разбира се. Сестрата отново изправи рамене. А сега ще дойда с теб при господарката на послушниците. Няма да допусна бъдещите сестри да си губят времето, зяпайки през прозорците. Да, сестро. Паша се поклони с усмивка и забърза по коридора. След миг се спря и се обърна, сестро. Страхувам се, че не знам името ти. Върви. Паша подскочи. Да, сестро. Сестрата се загледа в поклащащите се бедра на паша, която забързано се отдалечаваше по коридора, подритвайки по пътя си повдигналите се от огнената буря ъгълчета на килимите. Момичето имаше изключителни глезени. Тя се съсредоточи и продължи нататък по коридорите и стълбищата. Докато се спускаше все по-надолу, дървените стълби бяха заменени от каменни. Горещината постепенно намаля, но все още бе твърде топло. Меката светлина на запалените лампи се измести от трепкащите сенки на разположени на голямо разстояние една от друга факли. Многобройната прислуга, изпълваща коридорите по-нагоре, постепенно взе да намалява, докато накрая наоколо не се виждаше жива душа. Тя продължи да се спуска все по-надолу, под прашните складове, под помещенията за прислугата и работилниците. Факлите се разреждаха все повече, докато накрая не остана нито една. Тя запали огнено кълбо в дланта си и вдигна ръка, за да освети пътя си. Когато стигна до търсената врата, запали с огненото кълбо една угаснала факла, поставена наблизо. Озова се в малка стаичка с каменни стени, нещо като изоставена килия. Беше напълно празна, ако не се брои купчината изгнила слама на пода, мъждукащата факла и двамата магьосници. Миришеше отвратително на горящ катран и плесен. Когато тя влезе, двамата се изправиха, като се олюляха леко. Бяха облечени в роби, обозначаващи високия им ранг. И двамата се ухилиха глуповато. Не, те не бяха самонадеяни, установи тя, бяха пияни. Вероятно празнуваха последната си нощ в двореца на пророците. Последната си нощ с сестрите на светлината. Последната си нощ с Радахан на вратовете. Двамата мъже се бяха сприятелили, откакто попаднаха в двореца като момчета, почти по едно и също време. Само Ебър беше среден на ръст, с къдрава, светло-кафява коса, гладко избръснат. Челюстта му изглеждаше прекалено широка за мекото му лице. Невил Рансън беше малко по-висок, с късо подстригана права черна коса, пригладена надолу. Имаше къса, добре поддържана черна брада, тук-там просребряваща. Очите му също бяха черни. Чертите му изглеждаха още по-строги, сравнени с мекотата, която се излъчваше от приятеля му. Тя винаги си бе мислила, че се е превърнал в истински красавец. Познаваше го от времето, когато дойде в двореца като малко момче. Тогава тя беше още послушница. Дадоха го на нея като последно изпитание, преди да получи кръщението си за сестра на светлината. Но това беше много отдавна. Магьосник Рансън вдигна ръце и направи драматичен, но доста колеблив поклон. Обърна се към нея с глуповатата си усмивка. Тази усмивка винаги придаваше момчешко изражение на лицето му, скриваше годините и първите бели косми на главата му. Добра вечер на теб, сестро. Тя стовари пръчката върху лицето му с такава сила, че челюстта му изпръщя. Той се строполи на пода с стон. Казвала съм ти и преди, изсъска тя през стиснатите си зъби, никога да не се обръщаш към мен по име, дори когато сме сами. Това, че си пиян, не е извинение. Магьосник Уебър стоеше в каменен, с широко отворени очи и бяло като платно лице, а глуповатата усмивка изчезна от устните му. Рансън се търкаляше по пода с ръце на лицето и оставяше кървави следи по сламата. Лицето на Уебър изведнъж пламна. Как се осмеляваш да направиш такова нещо? Ние преминахме през всички изпитания. Вече сме магьосници. Светкавица от сила се стрелна към яката му. Ударът го отпрати към стената, където Радахан бе закачена за верига. Минали през изпитанията, така ли? Изкрещя тя. Минали сте изпитанията. Но не и през моите. Тя усили болката и Уебър започна да се гърчи в агония. Така ли се обръщате към една сестра, така ли показвате уважението си към нея? Тя отне силата и магьосникът се сгромоляса на пода, стенейки. С огромни усилия той успя да се вдигне на колене.
Прости ми, сестро, каза той с прегръкнал, изпълнен с болка глас. Моля те да ни простиш за проявеното неуважение. Очите му търсеха нейните и се опитваха да умилостивят яростния й поглед. Това бяха само пиянски братвежи, моля те, прости ни. Тя стоеше срещу тях, подпряла юмруци на хълбоците си и го наблюдаваше. Посочи с пръчката си мъжа, който продължаваше да се търкаля по пода и да стене. Излекувай го. Нямам време за глупости. Дойдох да ви подложа на последното изпитание, а не да го гледам как хленчи заради една плесница. Уебър се доближи до приятеля си и внимателно го обърна по гръб. Невил, не се тревожи, ще ти помогна, лежи си спокойно. Той отдели треперещите ръце на мъжа от лицето му и на тяхно място постави собствените си. Започна да му говори и да го лекува. Не му отне много време, Уебър беше надарен лечител. Той помогна на приятеля си да се изправи и изтри кръвта от раната му с шепа слама. Рансън се изправи на крака. От очите му излизаха гневни искри, но той успя да задържи гласа си равен. Прости ми, сестро. Какво искаш от нас? Уебър се приближи и застана до него. Моля те, сестро, ние направихме всичко, което сестрите поискаха. Приключихме. Приключихте, значи, така ли? Аз пък не мисля така. Забравихте ли разговорите ни? Забравихте ли какво ви казах? Нима мислите, че аз съм забравила, че ще ви оставя да отлетите просто ей така? Като волни птички. Никой не си е тръгнал от тук, без да се срещне с мен или с някоя от моите сестри. Такава е клетвата. Двамата се спогледаха и отстъпиха назад. Ако ни оставиш да си тръгнем, предложи плахо Уебър, ще ти се закълнем. Тя ги изгледа за миг, гласът ти прозвуча спокойно. Да ми се закълнете ли? Това не е клетва пред мен, момчета, а пред пазителя. И вие много добре знаете това. Двамата леко пребледняха. А клетва ще бъде положена едва след като единият от вас премине през моето изпитание. Само единият от вас ще се закълне. Единият от нас ли? Попита Рансън и преглътна с усилие. Защо само единият от нас? Защото, прошепна тя, другият няма да има нужда да го прави. Той ще умре. Двамата ахнаха и се доближиха един до друг. Какво е това изпитание? Попита Уебър. Съблечете се и можем да започваме. Те се спогледаха. Рансън леко повдигна ръце. Да се съблечем ли, сестро? Сега? Тук? Тя ги изгледа. Не бъдете толкова срамежливи, момчета. Виждала съм ви да плувате голи в езерото още когато бяхте толкова малки, тя посочи с ръка някъде под талията си. Но тогава сме били момчета, каза Уебър, а вече не сме. Вече сме мъже. Тя смръщи чело. Не ме карайте да повтарям отново. Следващия път ще изгоря дрехите ви, както са върху вас. Двамата се спогледаха и бързо изхлузиха робите през главите си. Тя ги огледа отгоре додолу, за да им покаже колко е недоволна от това, че не се подчиняват веднага на заповедите й. Видя как лицата им пламват на светлината на факлите. Със светкавично движение на китката тя извади ножа от ръкава си. До стената. И двамата. Понеже не се отзоваха достатъчно бързо, тя отново вкара в действие яката и ги залепи за стената. Прилагайки по една тъничка струйка сила към всяка Радахан, тя ги обездвижи напълно, така че не можеха да помръднат и пръст. Моля те, сестро, прошепна Рансън, не ни убивай. Няма нищо да направим. Нищо. Хладният ти поглед се спря върху тъмните му очи. Напротив, ще направите. Или поне единият от вас. Но все още не сме стигнали до там. За сега си дръжте езика зад зъбите или аз ще го направя вместо вас. Двамата бяха напълно безпомощни. Тя се доближи първо до Уебър. Допря ножа си в гърдите му и леко го плъзна надолу, разрязвайки само кожата му. Лицето му плувна в пот, той стисна зъби. Целият затрепери. След като направи достатъчно дълъг разрез, тя се върна отново на гърдите и направи втори, на един пръст, разстояние от първия. Двата бяха успоредни и еднакво дълги. От устата му излизаха сподавени звуци. Двата разреза се събираха в една точка в долния край. По гърдите му потекоха капчици кръв. Тя пъхна върха на ножа там, където се събираха двете линии и отдели кожата, издърквайки лентата нагоре до началото. Приближи се до Рансън и направи същото и с него. По лицето на мъжа потекоха пот и сълзи, но той не каза нищо. Той се оказа по-предвидлив. Когато свърши, тя се изправи и огледа работата си. Двата прореза изглеждаха абсолютно еднакви. Беше доволна. Върна ножа в ръкава си.
Радахан ще бъде свален от врата на единия от двама ви утре и той ще бъде свободен да си върви. Поне доколкото зависи от сестрите на светлината. Но не и доколкото зависи от мен, а още по-важно, от пазителя. Това ще бъде началото на вашата служба при него. Ако му служите добре, ще бъдете възнаградени, когато той се освободи от вуала. Провалите ли се в задачата си? Е, сигурна съм, че не бихте искали да знаете какво точно ще ви се случи, ако се провалите. Сестро, гласът на Рансън трепереше, защо само единият от нас? Ние и двамата можем да се закълнем, и двамата можем да служим. Уебър погледна гневно приятеля си. Не обичаше да говорят от негово име. Тази клетва се дава с кръв. Единият от вас ще трябва да премине моето изпитание, за да спечели привилегията да я положи. Другият тази нощ ще загуби дарбата си, ще загуби своята магия. Знаете ли как магиосниците губят магията си? Двамата поклатиха глави. Когато се одере кожата им, магията изтича от тях, каза тя, като че ли им обясняваше как се бели круша. Изтича, докато не остане и капчица. Уебър я погледна пребледнял. Рансън затвори тъмните си очи и потрепери. В това време тя намота около показалците си ивиците кожа, висящи от гърдите на двамата мъже. Нужен ми е доброволец. Просто за да ви демонстрирам нещо. Не искам някой от вас да си помисли, че смъртта ще бъде по-лесният начин за бягство. Тя им се усмихна топло. Имате разрешението ми да крещите, момчета? Мисля, че ще ви позаболи. Тя рязко дръпна парчетата кожа от гърдите им. Изчака търпеливо виковете им да заглъхнат. Моля те, сестро, ние служим на Създателя, както са ни учили сестрите на светлината, изкрещя Уебър. Ние служим на Създателя, а не на Пазителя. Тя го погледна студено. Щом си толкова предан на Създателя, сам, ще дам право да избираш. Кой би искал да бъдеш, този, който ще живее, или този, който ще умре тази нощ? Защо той? Попита Рансън. Защо трябва той да избира пръв? Затваряй си устата, Невил. Ще говориш, когато се обърна към теб. Тя върна погледа си върху Уебър и вдигна брадата му с пръст. Добре, сам, кой ще умре, ти или най-добрият ти приятел? Тя кръстоса ръце пред гърдите си. Той я погледна с празни очи. Бе мъртвешки блед. Нямаше сили да погледне приятеля си, гласът му прозвуча като шепот. Аз, убий ме. Остави Невил жив. Аз няма да се закълна пред пазителя. По-добре да умра. Тя погледна в празните му очи за миг, после се обърна към Рансън. Какво ще кажеш ти, Невил? Кой ще живее? Кой ще умре? Ти или най-добрият ти приятел? Кой ще се закълне пред пазителя? Рансън погледна Уебър, който не вдигна очи към него, а само хапеше устните си. Вдигна черните си очи към нея. Тичо, той направи своя избор. Щом иска, нека да умре. Аз избирам да живея. Ще дам клетвата си на пазителя. Душата си. Той бавно кимна, в очите му святкаше сурова решителност. Душата си. Добре тогава, усмихна се тя. Изглежда, вие двамата сте постигнали някакво споразумение. Всички са доволни. Тогава така да бъде. Значи, Невил, ти ще останеш с нас. Ти ме накара да се гордея. Трябва ли да остана тук? Трябва ли да видя всичко до край? Да видиш ли? Тя повдигна вежда. Та ти ще трябва да го направиш. Той преглътна, но строгият и поглед не се отмести от очите му. Тя винаги е знаела, че ще бъде той. Не, че не се бе съмнявала, но все пак като че ли бе убедена. Беше го обучила добре. Беше прекарала с него толкова много време, докато го научи да й се подчинява. Имам ли право на едно желание? Прошепна Уебър. Може ли да свалиш яката от врата ми, преди да умра? За да можеш да възпламениш магиосническия огън на живота и да се самоубиеш, преди да ни дадеш възможност да ти отнемем магията и живота? За толкова глупава ли ме имаш? Нима мислиш, че съм някаква мекушава глупачка? Поклати глава. По никакъв начин. Тя освободи яките и на двамата от стената. Уебър падна на колене, главата му клюмна. Бе напълно сам в стаята и го знаеше. Рансън изправи рамене. Посочи кървавата рана на гърдите си. Ами това тук. Тя обърна очи към Уебър. Сам, стани. Той се изправи, без да вдигне поглед от пода. Твоят добър приятел е наранен. Помогни му. Без да каже нито дума, Уебър докосна гърдите на Рансън, за да му помогне. Рансън не помръдна в очакване болките да спрат.
Тя погледна към вратата, нетърпелива Уебър да довърши последната си работа в този живот. Когато всичко приключи, той не погледна нито нея, нито Рансън. Само отиде до стената и застана с гръб към тях, после бавно се отпусна надолу, докато тялото му докосна пода. Стисна глава между коленете си и ги обхвана с ръце. Излекуваният, но все още гол магьосник я погледна нетърпеливо. Какво трябва да направя? Сестрата изви китката си и отново извади ножа. Провери острието му с пръст и обърна дръжката към него. Ти ще му свалиш кожата. Наживо. Тя протегна ножа към него. Рансън вдигна очи към нейните. Погледна ножа в ръката си. Наживо, повтори той. Тя бръкна в джоба си и извади малка фигурка на коленичил мъж, който крепи на главата си кристал. Лицето му беше обърнато настрани в почуда. Кристалът хвърляше по стените на каменната килия стотици от блясъци. Тя изтри праха с края на пелерината си и подаде малката фигурка на Рансън. Тази фигурка е магическа. Тя може да приема магията. Кристалът се нарича Коилион. Той ще погълне магията, която ще потече от твоя приятел. Когато цялата магия, до последната капчица, попие в кристала, той ще заблести в оранжево. Тогава ще ми го донесеш като доказателство, че си свършил работата си както трябва. Рансън преглътна. Да, сестро. Преди да си тръгна тази вечер, ще се закълнеш. Тя му подаде Коилиона и той го взе в ръка. Това ще е първото ти задължение след клетвата. Ако не го изпълниш или пък сбъркаш някъде, ще последваш своя приятел. Ще бъдете заедно завинаги. Той държеше ножа и малката фигурка в ръцете си. Да, сестро. Стрелна с поглед сам, който се бе свил край стената. Сниши глас. Сестро, можеш ли? Можеш ли да отрежеш езика му? Не знам дали бих могъл да понеса да ми говори през това време. Тя повдигна вежда. Имаш нож, Невил. Ако приказките му ти пречат, отрежи му езика. Той преглътна и за миг затвори очи, после отново я погледна. Какво ще стане, ако умре, преди магията да е изтекла? С този кристал той ще живее достатъчно дълго, за да даде всичко ценно от себе си. Когато кристалът се напои, ще започне да свети в оранжево. Тогава вече ще знаеш, че е свършил. После не ме интересува какво ще правиш с него. Ако предпочиташ, можеш да го довършиш бързо. А ако се опита да се защити? Той леко се наклони към нея. С магията си ли? Тя се усмихна снисходително. Нали за това не му разреших да свали яката си? Така няма да може да ти направи нищо. След смъртта му Радахан сама ще се отвори. Вземи яката с себе си и ми я дай заедно с кристала. А тялото? Тя го изгледа свирепо. Ти знаеш как да боравиш с субстрактивната магия. Доста време отделих, за да те науча. Тя погледна Уебър. Използвай всичко, което знаеш. Премахни тялото чрез магия. До последната костица. До последната капка кръв. Рансън се изправи и кимна. Добре. След като свършиш тук и преди да дойдеш при мен, трябва да изпълниш още една задача за тази нощ. Тя се усмихна и го тупна по гърдите. Тя ще ти достави удоволствие. Като награда за добрата ти работа по първата. Да се служи на пазителя е награда, стига да умееш да го разбереш. Да провалиш пазителя е наказание, каквото, надявам се, никога няма да заслужиш. Той я погледна подозрително. Каква е втората задача? Познаваш ли послушница на име Паша? Той изпъшка. Няма мъж в двореца, който да не познава Паша Маес. А доколко я познават всички тези мъже? Рансън свира мене. Тя обича да се целува и прегръща по ъглите. А нещо повече от целувки и прегръдки. Познавам неколцина, които са бъркали под полата й. Чувал съм да разправят, че имала чудни крака. Биха пожертвали дарбата си само за да попаднат между бедрата й. Но не мисля, че някой го е правил. Някой от мъжете не я изпускат от поглед. Особено младият Уорън дава душата си за нея. Уорън числи ли се към онези, с които тя обича да се прегръща и целува? Не мисля, че тя би го познала, ако се изправи насреща й. Той се изкикоти. Ако изобщо събере достатъчно кураж да си вдигне носа от книгите и да я погледне в очите. Погледът му помръкна. Та каква е задачата? Като свършиш тук, ще отидеш в стаята й. Кажи, че ще бъдеш освободен утре, че си преминал през всички изпитания и че Създателят ти се е явил като видение.
кажи, че Създателят ти е наредил в това видение да отидеш при нея и да я научиш как да използва божествения дар на тялото си, дадено и от него, че е създадена, за да доставя удоволствие на мъжете, за да може, когато той разкрие специалната си задача за нея, тя да бъде готова. Кажи и още, че Създателят е казал, че това ще й помогне в работата с новия, защото той ще бъде най-костеливият орех от всички, с които някога се е срещала някоя послушница. Кажи, че Създателят ти е разкрил, че е направил тази нощ гореща, за да тече пот между гърдите й, върху сърцето й, за да проумее волята му. Тя му се усмихна. После искам да я научиш как да доставя удоволствие на един мъж. Той я погледна невярващо. Защо мислиш, че тя ще повярва на всичко това и ще го изпълни? Усмивката й стана по-широка. Кажи и онова, което ти казах, Невил, и ще бъде по-вълнуващо от това да й бръкнеш под полата. Може да се окажеш между бедрата и още преди да си довършил изречението. Той кимна. Добре. Тя го погледна хладно. Доволна съм, че си готов за задачата. Впи поглед в неговия член. Научи я на всичко, което мислиш, че се харесва на един мъж. После повтори урока си от начало. Покажи и всичко както трябва. Искам тя да знае какво прави мъжа щастлив и какво ще го накара да се връща при нея отново и отново. Той се усмихна. Да, сестро. Тя пъхна пръчката под брадата му и повдигна главата му. Бъди мил с нея, Невил, не искам да й причиниш болка по никакъв начин. Искам за нея първият опит да е приятен. Искам да му се наслади. Тя се втренчи в очите му. Дай всичко, на което си способен, използвай всичко, което имаш. Никога не съм имал никакви оплаквания, подчерта той. Идиот. Жените никога не се оплакват лице в лице с мъжете. Правят го само зад гърба им. Тази нощ няма да мигнеш. Знай, че това ще бъде урок, който тя ще запомни завинаги. Постарай се добре. Всичко, което знаеш. Тя повдигна главата му още малко. Задачата може и да е приятна, но все пак е в името на пазителя. Провалът е равностоен на всеки друг провал, във всяка друга задача. А всеки провал означава край на службата ти. Краят ще е внезапен, но болката ще нараства непрекъснато. Дръж си очите на четири, докато си с нея. На сутринта очаквам подробен доклад за всичко, на което си я научил. Всяка мъничка подробност. Трябва да знам всичко, което знае тя, за да мога да я управлявам. Да, сестро. Тя плъзна поглед от него към мъжа до стената. Колкото по-скоро свършиш тук, толкова по-скоро ще си спаша и ще имаш повече време за уроците си. Той кимна, широко ухилен. Да, сестро. Сестрата отпусна пръчката и той въздъхна дълбоко. Направи един жест и робата му се озова в ръката й. Хвърли я към него. Облечи това, явно се притесняваш. Тя го гледаше, докато той навличаше робата си през главата. А отутре започва истинската работа. Главата му надникна от дупката, след малко штръкнаха и ръцете му. Каква работа? Какво имаш предвид? Веднага след като бъдеш освободен, започваш да служиш на родината си. Не си забравил родината си, нали? Ще заминеш за един дрил като съветник на великия принц Фирен. Там те чака много работа. Важна работа? Каква, например? Ще говорим за това утре сутринта. А сега, преди да се заемеш с първата си задача, а след това с втората и с всичко останало, ще трябва да ми се закълнеш. По своя воля ли правиш всичко това, Невил? Тя го гледаше в очите, които бързо се стрелнаха към приятеля му, сгушил се на кълбо до стената. После се плъзнаха към ножа и кристала. Тя видя как очите му потънаха някъде и знаеше, че мисли за паша. Накрая до ушите й достигна шепотът му. Да, сестро. Тя кимна. Много добре, Невил. На колене. Дойде времето да положиш клетвата си. Докато той падаше на колене, тя вдигна ръка. Факлата изпръщя, пламъкът се разлюля и след миг килията потъна в непрогледен мрак. Клетвата към пазителя, прошепна тя, се дава в тъмнина, защото тъмнината е неговата родина. 14 глава. Калан внимателно отвори вратата. Той се бе събудил и седеше срещу камината. Щом вратата хлопна, звуците и думкането на барабаните, долитащи от към селото, останаха навън. Тя се приближи до него и притисна главата му до краката си, след това прокара пръсти през косата му. Как е главата? Сега е добре. Почивката и последното нещо, което Нисел ми даде да пия, помогнаха.
Той не вдигна очи. Чакат ли ме навън? Калан се отпусна на земята до него. Да, време е. Стисна го за рамото. Сигурен ли си, че искаш да ядеш месо, и то точно сега, когато знаеш какво е? Трябва. Но това е месо. Ще можеш ли да го ядеш? След като искам свикване на съвещание, ще трябва да ям от месото. Това е единственият начин. Ричард, тревожа се за това. Не съм сигурна, че това е правилното решение. Може би има някакъв друг начин. Пилето също се страхува за теб. Може би не трябва да го правиш? Трябва. Но защо? Той гледаше пламъците в камината. Защото грешката е моя. Аз нося отговорност за случилото си. Заради мен вуалът е разкъсан. Нали Шота каза точно това? Станало е по моя вина. Но мрачният Рал също е виновен. В известна степен. И аз съм Рал, прошепна той. Калан се огледа. Нима искаш да кажеш, че престъпленията на бащите преминават върху децата им? Калан го погледна, но той не вдигна очи към нея. Само се усмихна едва-едва. Не вярвам в тази стара история, но може би в нея има зрънца истина. Той потърси погледа й. Помниш ли какво каза Шота? Че само аз мога да възстановя вуала. Може би защото мрачният Рал го разкъса с магията на ордени, разбира се, с моя помощ. Затова сега аз трябва да го възстановя. Тя видя пламъчетата в очите му. Значи мислиш? Какво? Че след като Рал го е разкъсал, трябва пак Рал да го възстанови, така ли? Ричард свира мене. Може би това обяснява защо само аз мога да го затворя отново. Възможно е не това да е обяснението, но поне е единственото, за което се сещам. Той се усмихна. Щастлив съм, че ще се женя за толкова умна жена. Калан се зарадва на усмивката му. Добре, но на умната жена това обяснение не й се вижда никак сериозно. Може и да не е, но е възможност, която трябва да проверя. Тогава защо реши да свикаш това съвещание? Той се усмихна хлапашки и очите му засвяткаха весело. Защото реших. Реших какво трябва да се направи. Той се извърна към нея и обви коленете си с ръце. Утре вечер е съвещанието, на което ще видим има ли нещо, което би могло да ни е от помощ, след това, на следващата сутрин, когато всичко свърши. Ричард грабна драконовия зъб в ръката си и го пъхна под носа й. Тогава ще извикам Скарлет сето това. И ще се доберем до Зет. По този начин ще отидем в Елдиндрю и главоболията няма да ми пречат и да ни забавят по пътя. Скарлет лети благодарение на магия и изминава огромни разстояния за съвсем кратко време. Ще стигнем там, преди сестрите да са успели да ни спрат, а след това ще им отнеме доста време, за да ни настигнат. За сега не искам да отхвърлям предложението им. Първо трябва да намерим Зет. Той сигурно знае какво трябва да се направи. Имам предвид за главоболията. Но искам първо да видим какво ще стане на съвещанието. После ще повикаме Скарлет. Сигурно ще й отнеме известно време да стигне до нас. Той се доближи до Калания целуна. Докато я чакаме, ще се оженим. Сърцето й подскочи от радост. Ще се оженим ли? Да, ще се оженим. Всичко ще стане наведнъж. В други ден. Ще приключим с всичко и още преди залез слънце ще сме тръгнали. О, Ричард! Колко бих искала това. Но защо не го направим по-скоро? Повикай Скарлет още сега. Можем да се оженим утре сутринта, когато тя пристигне. Сигурна съм, че калните ще успеят да се приготвят бързо заради нас. След това ще отидем при Зет и той ще знае какво трябва да се направи. Така няма да рискуваме с тази среща с духовете на предците. Ричард поклати глава. Имаме нужда от тази среща. Шота каза, че само аз мога да възстановя разкъсания вуал. Аз, а не Зет. А ако той не знае какво трябва да се направи? Нали Шота каза, че самата тя не познава добре отвъдния свят. Никой не го познава. Никой жив. Но духовете на предците го познават. Аз трябва да намеря начин да се добера до всяка информация, която би ни била от помощ. Не можем да губим време да отидем при Зет само за да установим, че той не знае какво трябва да се направи. Трябва първо да намеря отговора и тогава да вървим при Зет. Шота каза, че само аз мога да го направя. Може би защото съм търсач. Трябва да изпълня дълга си, да намеря отговорите. Може би на мен те няма да говорят много, но Зет сигурно ще разбере какво означават. А благодарение на тях може да се сети какво трябва да се направи, какво бих могъл да направя аз.
Какво ще стане, ако изпреварим Зет, ако той още не е пристигнал в Ейдиндрил? С Скарлет ще пристигнем там за един ден, а Зет ще пътува много повече. Ако още не е пристигнал, поне знаем, че е тръгнал и все някъде ще го открием. Той ще види Скарлет. Калан го изгледа за миг. Ти вече си обмислил всичко, нали? Ричард свира мене. Ако някой може да разколебава, това със сигурност си ти. Така че ако имаш да ми казваш нещо, давай. Тя най-после поклати глава. Бих искала да имам, но... Всъщност съм съгласна с всичко освен с съвещанието. По лицето на Ричард се появи лека усмивка. Наистина бих искал да те видя облечена в сватбената рокля, която Веселан шие. Ще я завърши ли скоро? Можем да прекараме първата си брачна нощ в Ейдиндрил, в твоя дом. Калан не се стърпя и му върна усмивката. Ще я завърши. Пък и не е нужно да има голямо сватбено тържество. Нали така или иначе няма време за големи приготовления. Сега всички се подготвят за банкета, който ще последва съвещанието с духовете на предците. Но Пилето би бил щастлив да ни ожени, без сватбата ни да е предшествана от съвещание. Тя го погледна срамежливо. В Ейдиндрил ще имаме истинско легло. Голямо, удобно легло. Той я прегърна през кръста. Тя му поднесе устните си за целувка. Искаше и се тя да продължи вечно, но след малко го отблъсна леко. Ричард? Ами другите неща, които ни наговори Шота? Онова за детето. Шота и преди е грешила за много неща. А дори когато е била права, не всичко е протичало така, както е казвала. Не вярвам на думите й. Трябва да говорим с Зет. Изповедниците и дарбата са неща, за които човек трябва да знае много. Тя го докосна по гърдите. Ти винаги имаш отговор на всички въпроси. Как е възможно да си толкова умен? Той я притисна до себе си и я целуна, този път доста продължително. Трябва да имам отговор на всеки въпрос, който ме отдалечава от теб и от твоето голямо легло. Бих отишъл в отвъдния свят и бих се преборил с пазителя само и само да бъда с теб. Тя го стисна за рамото. Колко далечна и се струваше първата им среща, когато четворката бе по петите им. Струваше и се, че е изминал цял един живот, а всъщност бяха само няколко месеца. Колко бързо летеше времето. Беше ужасно изморена от страхове и преследвания. Толкова се надяваше, че всичко е свършило, а всъщност трудностите едва започваха. Пак ли грешеше? Нима отново си блъскаше главата над проблемите, а не търсеше решението им? Трябваше да се научи да гледа на новите проблеми в тяхната собствена светлина, без да ги украсява с онова, което се беше случило в миналото. Може би няма да е толкова сериозно този път, може би трябва да направим така, както казва той, и да открием какво точно ни е нужно. Трябва да се свърши веднъж завинаги с това. Тя го целуна по врата. По-добре да тръгваме, чакат ни. Ако останем още малко насаме, няма да имаме нужда от моето голямо удобно легло. Звезда, звезда, звезда. Те напуснаха тихата къща на духовете и тръгнаха хванати за ръце по тъмната пътека между къщите на селото. Тя се чувстваше сигурна, стиснала ръката му. От първия ден, когато се срещнаха и Ричард и подаде ръка, за да й помогне да стане, тя изпитваше истински приятно чувство, когато държеше ръката му в своята. Никой преди не беше се осмелявал да направи подобно нещо. Хората се страхуват от изповедниците. Тя искаше нещата да се променят, искаше двамата с Ричард да са заедно, а всички хора да живеят в мир. За да могат да се държат за ръце винаги когато си пожелаят и никога да не им се налага да бягат от някого. Колкото повече се приближаваха до осветената от огньовете поляна, толкова по-шумни ставаха разговорите, музиката и детските крясъци. Музикантите се бяха разположили на открити платформи с тревни покриви и се поклащаха в ритъма на музиката. Острите звуци на болдите отлитаха надалеч. Ръцете на мъжете, които свиреха на барабаните, не се виждаха, толкова бързи бяха движенията им. От тях излизаха френетични звуци, които отекваха над селото. Отговаряха им от другите краища. Получаваше се една невероятна смесица от звуци, все по-лудешка и екстатична. Облечени в ритуални костюми танцори се въртяха в кръг, спираха и се обръщаха едновременно, подскачаха и разиграваха различни истории за радост на изкрящите от щастие деца и възрастни, които се трупаха около тях. От близките огньове, на които жените готвеха, се носеха сладостен дим и чудни аромати.
Когато се приближиха, Калан усети топлината на огромните огньове, които съскаха и пръщяха. Мъжете гордо се пъчеха в най-хубавите си дрехи, жените се бяха пременили в най-пъстрите си рокли. Косите на всички бяха прилежно пригладени с прясна кал. От готварските огньове към навесите в центъра на селото непрекъснато се носеха плетени подноси, отрупани с хляб от тава, печени чушки, лук, зелен боб, зеле, краставици, купи с задушено месо, риба, пилета, а също и плата с глиганско и дивечово месо. Цялото село приветстваше с радост духовете на предците. При идването им Савидлин стана и ги посрещна на платформата на старейшините. В стойката му се долавяше гордост и достоинство. От раменете му падаше най-новата му кожа от койот, намятена само в официални случаи. Пилето и останалите старейшини ги приветстваха с кимане и усмивки. Веднага щом Калан и Ричард седнаха с кръстосани крака на земята, пред тях се появиха огромни подноси с храна. Двамата отчупиха от хляба и завиха в него по една печена чушка, внимавайки да се хранят само с правилната ръка. Едно момче донесе две огромни глинени чаши и кана вода, леко ароматизирана с подправки. Когато се увери, че гостите му са добре настанени, пилето кимна на групата жени, които чакаха наблизо. Калан знаеше какво означава това. Жените бяха специалните готвачки на селото. Само те имаха правото да приготвят ритуалните храни. Ричард видя едната от тях да се приближава с плетен поднос и с сушено месо, подредено в кръг. Той не издаде чувствата си. Ако не яде от месото, няма съвещание с духовете на предците. По-лошото беше, че месото не е какво да е. Калан знаеше обаче, че въпреки всичко той иска това съвещание да се състои и ще изяде месото. Жената с подноса сведе глава и го подаде най-напред на пилето, след това и на останалите старейшини. След като всеки си взе по едно парче, жената предложи на всяка от съпругите на старейшините. Няколко от тях си взеха. Тя се обърна и предложи на Ричард. Той вдигна поглед и за миг остана неподвижен. След това се пресегна и си взе едно от най-големите парчета. Повъртя го в ръка, загледан в него, докато жената се отдалечаваше, след като Калан бе отклонила учтиво поканата й. «Знам, че за теб е трудно», каза пилето, «но се налага да го изядеш, за да придобиеш познанията на враговете си». Ричард отхапа голяма хапка. «Обичайте са си обичай», каза той и задъвка, без да издава чувствата си. Погледна към пилето. «Кой е той?» Старейшината задържа погледа му в своя. «Онзи, когото ти уби». «А, да». Ричард отново отхапа. Беше взел това голямо парче и ядеше от него само и само за да им покаже решимостта си да се срещне с духовете на предците, независимо от предупреждението. Бе готов да го направи на всяка цена. Докато дъвчеше, се загледа в танцьорите. Прокарваше сухото месо с глътки вода от чашата си. Платформата на старейшините се бе превърнала в остров на тишината сред морето от шум и движение. Изведнъж Ричард спря да дъвче. Очите му се разшириха. Изправи се на мястото си. Обърна глава към старейшините. «Къде е Чандален?» Те се спогледаха и втренчиха очи в Ричард. Той скочи на крака. «Къде е Чандален?» «Тук някъде трябва да е», каза пилето. «Намери го. Веднага. Доведи го тук». Пилето изпрати един от близко стоящите ловци да го потърсят. Ричард скочи от платформата, без да каже нито дума и се приближи до огньовете, където приготвяха храната за тържеството. Намери жената, която носеше подноса с месо, и си взе голямо парче. Калан се обърна към пилето. «Имаш ли представа какво става?» Той кимна тържествено. «Получил е видение, видение от плътта на враговете ни. Случва се понякога. Точно за това го правим, за да разберем какво има в сърцата на враговете ни». Ричард се върна и закрачи напред-назад край платформата на старейшините в очакване. «Ричард, какво става? Какво виждаш?» Той спря на място. Лицето изглеждаше разтревожено. «Има проблем». Той отново закрачи. Калан се опита да разбере какъв точно е проблемът, но той дори не я чу. Ловецът най-после се върна. След него вървяха Чандален и неговите хора. «Какво иска от мен Ричард избухливият?» Ричард му подаде парче месо. «Изяж това. Кажи ми какво виждаш?» Чандален взе парчето и задъвка, като не сваляше очи от Ричард. Ричард отново закрачи неспокойно, отхапвайки още веднъж. Продължи да дъвче и да крачи нервно. Накрая не издържа и попита. «Е, какво виждаш?» Чандален го изгледа воинствено. «Враг.
Ричард въздъхна отчаяно. Кой беше този човек? От кой народ? Беше Банток. От изток. Калан се изправи на крака. Банток. Тя скочи от платформата на старейшините и застана до Ричард. Банток са миролюбив народ. Те никога никого не са нападали. Това е против обичаите им. Беше Банток, повтори Чандален упорито. Имаше черно около очите. Нападна ни. Той отново погледна Ричард. Поне така твърдеше Ричард избухливият. Ричард продължаваше да крачи нервно наоколо. Те идват, измърмори той. После спря и сграбчи Чандален за раменете. Те идват. Идват, за да нападнат народа на калните. Чандален се намръщи. Банток не са войни. Както майката изповедник каза, те са миролюбив народ. Земеделци и животновъди са. Съдят семена, отглеждат кози и овце. Ние търгуваме с тях. Този, който ни нападна в полето, сигурно е откачен. Банток знаят, че калните са много по-силни от тях. Те не биха посмели да ни нападнат. Ричард слушаше внимателно превода на Калан. Събери хората си. Събери повече мъже. Трябва да ги спрем. Чандален го гледаше изпитателно. Няма защо да се бием срещу Банток. Те няма да ни нападнат. Ричард избухна. Чандален, ти си този, който трябва да защитава нашия народ. Казах ти, че над нас е надвиснала заплаха. Този път трябва да обърнеш внимание на думите ми. Ричард прекара пръсти през косата си. Чандален, не мислиш ли, че е малко странно един човек да ни нападне? Ето например, ти си толкова смел, но би ли нападнал открито и съвсем сам толкова много мъже? При това с копие, при положение, че те са въоръжени с лъкове. Чандален гледаше сърдито. Пилето слезе от платформата и застана до Ричард. Кажи какво ти разкри нашият враг. Кажи какво видя. Този човек, Ричард взе парче месо и го поднесе към лицето на пилето, е бил син на техния духовен водач. Старейшините се раздвижиха тревожно и зашепнаха нещо помежду си. Пилето не сваляше очи от Ричард. Сигурен ли си? Убийството на сина на духовния водач е много тежко оскърбление дори и при самозащита. Това е все едно някой да убие потомците ми, ако имах такива. Той повдигна вежда. Толкова тежко, че е напълно достатъчно, за да се вдигне война. Ричард кимна. Знам. Точно това са намислили. По някаква причина са решили, че калните изведнъж са станали опасни за тях. За да са сигурни, са изпратили вчера сина на духовния си водач, като са знаели, че ако го убием, това ще бъде знак за нашите враждебни намерения. Изчакали са да видят главата му забита на кол, за да се убедят в правотата си. Ако той не се върне и намерят главата му на кола, са имали намерение да ни нападнат. Ричард отново размаха парчето месо пред лицата на старейшините. Този мъж, по някаква причина, е носил голяма мъка в сърцето си. Искал е да има война. Нападна ни, въпреки че е бил наясно, че ще бъде убит. Точно това е искал, за да бъде започната война и неговият народ да избие народа на калните. Не виждаш ли? Сега цялото поле се огласи от звуците на празненството. Те знаят, че няма да сме готови за война, щом празнуваме и се забавляваме. Те идват. Сега. Старейшините отстъпиха назад. Пилето се обърна към Чандален. Ричард избухливият е имал видение от нашия враг. Накарай всеки от ловците си да събере още десетима. Не бива да допуснем Банток да причинят зло на нашия народ. Ще ги спрем, преди да са стигнали до селото. Очите на Чандален блеснаха срещу Ричард. След това се върнаха върху пилето. Ще видим дали това видение е истинско. Ще поведа хората си на изток. Ако ни нападат, ще ги спрем. Не. Изкрещя Ричард, когато Калан му преведе. Те знаят, че най-напред ще тръгнете на изток. Нали си мислят, че искате да ги нападнете? Очакват да направите точно това. Те обаче ще ви изненадат и ще дойдат от север. Чандален скръсти ръце. Банток не са войни. Те не могат да измислят подобна тактика. Ако искат да ни нападнат, както ти казваш, те просто ще го направят. Както сам каза, ще чуят, че тук има празненство, ще очакват да сме неподготвени. Няма да имат причина да бият толкова път, за да ни изненадат от север. Това само би ги забавило излишно. Ричард го стрелна с поглед. Те ще дойдат от север. Това беше ли част от видението ти? Попита пилето. Видя ли нещо такова, докато ядеше от месото? Ричард си пое шумно въздух и заби поглед в земята. Не, това не го видях.
Той отново прокара пръсти през косата си. Но знам, че е така. Не знам защо, но съм убеден. Те идват от север. Пилето се обърна към Чандален. Сигурно би могъл разделиш хората си. Част от тях да тръгнат на изток, а част на север. Чандален поклати глава. Не. Ако видението се окаже истина, ще имаме нужда от всичките си войници заедно. Един удар от засада с всичките ни хора, и ако имаме късмет, всичко ще свърши. Ако те са достатъчно много, както изглежда си мисли Ричард избухливият, тогава сигурно ще могат да се справят с нашите войници, ако са разделени на две. В такъв случай ще успеят да стигнат до селото, преди да успеем да ги спрем. Много жени и деца ще бъдат избити. Цялото село ще бъде унищожено. Твърде опасно е да се разделяме. Пилето кимна. Чандален, даде ни се видение. Твой дълг е да защитиш народа си. След като видението не уточнява откъде ще дойдат нападателите, а казва само, че ще дойдат, оставям на теб да ни защитаваш както намериш за добре. Ти си най-добрият воин сред нас и аз ще се доверя на преценката ти на боец. Пилето се намръщи и пристъпи по-близо до мъжа. Но знай, че е по-добре да направиш тази преценка именно от позицията на воин, а не поради лични съображения. Лицето на Чандален остана неподвижно. Според мен Бантак ще ни нападнат от изток. Той погледна Ричард. Ако изобщо ни нападнат. Ричард го хвана за скръстените ръце. Чандален, моля те, изслушай ме, гласът бе тих и изпълнен с тревога. Знам, че не ме харесваш. И вероятно имаш основание за чувствата си към мен. Вероятно наистина си прав, че нося беди на нашия народ. Но този път бедата идва от север. Моля те, умолявам те, повярвай ми. Животът на всички тези хора зависи от това. Мрази ме колкото си искаш, но не допускай излишни жертви заради омразата си. Ричард изтегли меча на истината и му подаде дръжката. Ще ти дам меча си. Иди на север. Ако дойдат от изток и аз съм сгрешил, можеш да ме убиеш със собствения ми меч. Чандален погледна меча, после вдигна очи към Ричард. Устните му леко се разтеглиха в усмивка. Няма да позволя да ме изиграеш. Не бих допуснал селото да бъде унищожено само заради удоволствието да те убия. По-скоро ще се примиря с мисълта, че ще живееш между нас, отколкото да допусна народът ми да бъде избит. Тръгвам на изток. Той се обърна и забърза в избраната посока, давайки нареждания на хората си. Ричард гледаше как се отдалечава и бавно прибра меча в ножницата. Какъв глупак! Каза Калан. Ричард поклати глава. Не, той просто прави онова, което мисли за правилно. Иска да защити своя народ и желанието му е по-силно от това да ме убие. Ако трябваше да си избера воин, до когото да застана по време на битка, въпреки омразата, която изпитва към мен, бих избрал него. Аз съм глупакът, защото не успях да го накарам да види истината. Ричард се обърна към нея. Трябва да тръгна на север. Трябва да ги спра. Калан се огледа. В селото останаха още малко мъже. Ще съберем всички. Той поклати глава и я прекъсна. Не, няма да са достатъчно. Освен това се нуждаем от всеки мъж, който може да носи оръжие, тук, в селото, за да защити хората, ако аз се проваля. Старейшините трябва да продължат тържеството. Съвещанието ще се състои въпреки всичко. Това е най-важното. Тръгвам сам. Аз съм търсачът. Може би ще успея да ги спра. Може би те ще ме изслушат, когато видят, че съм сам и че всъщност с нищо не ги заплашвам. Добре, чакай тук. Веднага се връщам. Защо? Трябва да облека роклята си на изповедник. Ти няма да дойдеш с мен. Трябва да дойда. Ти не говориш езика им. Калан, не искам. Ричард. Тя го хвана за рукава на ризата. Аз съм майката изповедник. Не може под носа ми да се води война и аз да не взема никакво отношение. Чакай ме тук. Тя пусна рукава му и забърза към къщата. Майката изповедник не може да чака за отговор на своите разпореждания. Тя просто ги дава. Изведнъж съжали, задето повиши тон на Ричард, но вирглавството на Чандален така я вбеси. Вбеси я и поведението на хората от Бантак. Беше ходила в селото и ми ги смяташе за миролюбиви и благоразумни хора. Каквито и причини да имат, докато тя е тук, не бива да позволява избухването на война. Задължение на майката изповедник е да предотвратява войните. В никакъв случай не може да си позволи да наблюдава отстрани. Това е нейната отговорност пред хората на средната земя.
Именно тя трябва да се заеме с работата, а не Ричард. Тя бързо се преоблече в дома на Савидлин и Веселан. Всички изповедници носеха едни и същи рокли, с квадратно деколте, дълги, семпли, без никакви украшения, от фина коприна, черни. Единствено роклята на майката изповедник беше бяла. Тя беше знак за нейната сила. Облечеше ли роклята си, тя представаше да бъде Калан Амнел, а майката изповедник, символизираща силата на истината. Сега, когато всички други майки изповедници бяха мъртви, задължението да защитава средната земя и да брани слабите и безпомощните падаше върху нейните рамене. Сега и се струваше по-различно да носи роклята си. Преди го възприемаше като нещо естествено. Сега, откакто бе срещнала Ричард, отговорността й се струваше по-голяма. Винаги преди се бе чувствала сама в работата си. Сега, когато той бе до нея, връзката и с хората на средната земя сякаш се бе заздравила. Тя се чувстваше повече от всякога една от тях. Отговорността й сякаш бе нараснала хиляди пъти. Сега знаеше какво е да обичаш някого и да се страхуваш за него. Нямаше да позволи на никого да започне война, не и докато е майка изповедник. Тя взе тежките пелерини на двама и ми се върна обратно в центъра на селото. Старейшините се бяха струпали край навеса, там, където ги беше оставила. Ричард я чакаше. Тя му подаде пелерината и се обърна към старейшините. Утре вечер е съвещанието. То трябва да се състои на всяка цена. Ще се върнем преди началото. Тя се обърна към съпругите на старейшините. Веселан, искаме сватбата ни да се състои на следващия ден след съвещанието. Съжалявам, че няма повече време за подготовка, но наистина се налага да вървим. Трябва да стигнем до Ейдиндрил. Трябва да предотвратим заплахата, надвиснала над калните и над всички останали народи в средната земя. Веселан се усмихна. Роклята ти ще е готова. Щеше ни се да ви организираме пищно тържество, но разбираме, че сега не е моментът. Пилето сложи ръка на рамото й. Ако Чандален греши, бъдете внимателни. Бантак са миролюбив народ, но нещата може да са се променили. Кажете им, че не искаме да причиним зло на никого от тях. Не желаем да сме във война. Калан кимна и се загърна плътно в пелерината си. Да тръгваме. 15-та глава. Ричард тръгна след нея, без да възразява. Двамата напуснаха селото мълчаливо и се отправиха на север през полетата. Звуците на болдите, барабаните и хората постепенно затихваха. Имаше доста време до пълнолуние, но пътеката между високите до кръста трави се виждаше добре. В същото време Калан се надяваше, че е достатъчно тъмно, за да не се превърнат в лесни мишени. Ричард я погледна. Калан, съжалявам. За какво? За това, че все забравям коя си. Че ти си майката изповедник и това е твоя работа. Просто се тревожа за теб. Извиненията му я изненадаха. И аз съжалявам, задето ти повиших тон. Нямам навика да го правя, но не мога да стоя с скръстени ръце в селото и да се страхувам. Мое задължение е да предпазвам всички в средната земя от войни. Винаги когато видя как горят от желание да се избиват едни други. Ричард, не искам повече да виждам трупове. Мислех, че всичко вече е свършило. Не мога да го понеса. Наистина не мога. Той я прегърна през раменете. Знам. Аз също. Но майката изповедник ще сложи край на всичко това. Той се огледа наоколо. В тъмнината тя не можа да види дали лицето му е намръщено, или само така и се е сторило. С моя помощ. Калан се засмя. С твоя помощ. Тя го прегърна. Сега и завинаги, само с твоя помощ. Бяха се отдалечили доста от селото и наоколо не се виждаше нищо друго, освен черната земя и осеяното с звезди небе. Ричард спираше от време на време и оглеждаше внимателно околността, като междувременно пъхваше по някое и друго листо от онези, които ни сел му бе дала. Малко след полунощ стигнаха до една падина. Ричард огледа местността и реши, че е по-добре да изчакат тук. Така нападателите щяха да се натъкнат на тях, а не обратното. Ричард отъпка малко трева и двамата седнаха да чакат. Редуваха се да дремват по-малко, докато будният внимателно гледаше на север. Поставила ръка върху неговата, тя го гледаше как спи, като същевременно не изпускаше от поглед хоризонта. Припомни си стотиците пъти, когато се бяха редували така, единият застанал на пост, докато другият открадне малко сън. Тя мечтаеше за деня, в който просто ще могат да спят. И двамата. Без да се налага единият да стои на пост. И това ще стане, каза си тя.
Съвсем скоро. Ричард непременно ще намери начин да възстанови разкъсания вуал и тогава всичко ще свърши. Най-накрая ще заживеят в мир. Дойде ред и на Калан да почине и тя се сгуши до него, увита плътно в пелерината си. Топлината на тялото му я унасяше. Вече започваше да се пита дали Ричард не е сгрешил, че Бантак ще ги нападнат от север. Ако дойдеха от изток, щеше да има много убити. Чандален нямаше да прояви нито капка милост. Тя не искаше калните хора да пострадат, но не искаше и на народа Бантак да се случи нещо лошо. Те също и бяха мили. Унесе се в неспокоен сън. Последното, за което си мислеше, преди да заспи, беше Ричард. Той я събуди, притискайки я силно до себе си и с ръка на устата й. Небето тъкмо бе започнало да изсветлява от дясно, от към изток. Ивици пурпурно-червени облаци изплуваха на хоризонта, сякаш опитвайки се да закрият слънчевия диск. Ричард се бе втренчил на север. Калан беше по-ниска от него и все още не виждаше нищо, но по напрежението на мускулите му разбра, че някой приближава към тях. Останаха така, прилепени към земята, застинали в очакване. Лек ветрец раздвижи изсъхналата трева около тях. Калан много бавно и тихо смъкна пелерината от раменете си. Искаше да бъде напълно ясно на всички коя е. Бантак трябваше да я познаят още по дългата й коса, но тя държеше да видят и бялата й рокля. Не искаше да има никакво съмнение коя е и че е тук именно като майка изповедник. И Ричард свали пелерината от раменете си. В тревата около тях се плъзнаха сенки. Когато наоколо се изпълни с мъже, двамата се изправиха. Онези, които се намираха най-близо до тях, подскочиха от изненада и нададоха изумени викове. Бантак се бяха подредили в редица и въоръжени с копия и лъкове, напредваха към селото на калните. Чуха се възбудени викове. Неколци на бойци изскочиха напред и ги заобиколиха. Калан стоеше изправена, отпуснала ръце край тялото си. На лицето й бе изписано изражението на изповедник, хладно спокойствие, което не издава нищо. Точно както я бе учила майка й. Ричард стоеше плътно до нея с ръка върху дръжката на меча си. Повечето от мъжете вдигнаха оръжията си към тях. На двамата това очевидно не им хареса. Нима се осмелявате да заплашвате майката изповедник. Извика Калан високо и ясно. Свалете оръжията. Веднага. Наоколо се стрелнаха бързи погледи, целещи да установят дали двамата са сами. Мъжете сякаш се разколебаха в готовността си да държат оръжия срещу майката изповедник, вършеха нещо нечувано и го знаеха. В движенията им пролича нерешителност. Сякаш не знаеха какво да правят, да продължат да стоят с оръжия, насочени напред, да ги свалят или да паднат на колене. Неколци налеко отпуснаха лъковете си. Калан направи заплашителна крачка напред. Веднага. Мъжете трепнаха и се отдръпнаха леко назад. Върховете на оръжията им се плъзнаха от нея към Ричард. Вероятно това им се стори разумен компромис. Но не това очакваше от тях Калан. Тя застана пред Ричард и върховете на всички копия и стрели отново се оказаха насочени към нея. Какво си мислиш, че правиш? Прошепна той във врата й. Стой спокойно, остави ме да опитам. Нямаме никакъв шанс, ако не ги накараме да свалят оръжията си и да поговорим. Защо го правят? Мислех, че всички се страхуват от майката изповедник. Страхуват се, но са свикнали с мен винаги да има магьосник. Сега са по-храбри вероятно защото не го виждат до мен. Странно, не би трябвало да го правят. Тя направи още една крачка напред. Кой ще говори от името на Бантак? Кой ще поеме отговорността за това, че народът Бантак заплашва майката изповедник? Без да свалят оръжията си, мъжете изведнъж станаха по-неуверени и отклониха върховете на копията и стрелите от Калан и Ричард. Това беше нещо. Накрая един старец се приближи, проправяйки си път между хората, и застана пред нея. Беше облечен в простички дрехи като всички останали, но на врата си носеше златен медальон с символите на народа Бантак. Калан го познаваше. Казваше се Мабангрит, духовният водач на Бантак. Намръщеното му лице правеше бръчките му да изглеждат още по-дълбоки от всякога. Освен това Калан не си спомняше да го е виждала толкова намръщен. Беше запомнила най-вече безгрижната му усмивка. Аз ще говоря от името на Бантак, каза Мабангрит. В устата му имаше само два зъба и той с мъка произнасяше думите на своя роден език. Погледна Ричард. Кой е този? Калан се намръщи.
Нима Мабангрид ще задава въпроси на майката изповедник, преди да я е поздравил? Мъжете неловко запристъпваха от крак на крак. Духовният водач не помръдна. Погледът му остана непоколебим. Няма време за размяна на любезности. Не сме на наша територия. И не сме дошли да посрещаме гости. Идваме да унищожим народа на калните. Защо? Мабангрид я погледна крадешком. Те поискаха война, както ни предупреди духовният ни брат. Те го доказаха, като убиха един от синовете ми. Ние трябва да ги унищожим, преди те да са го направили. Народът на калните не иска война. Те не искат да убиват. Аз съм майката изповедник и няма да допусна това. Бантак ще си изпатят от моята ръка, ако не ме послушат. Мъжете зашепнаха нещо помежду си и направиха крачка назад. Духовният водач не помръдна. Духовният брат ми каза също, че майката изповедник вече не стои начело на народите в средната земя. Като доказателство на това посочи факта, че тя е лишена от магиосник. Той я погледна изкосо. Не виждам магиосник с теб. Както винаги, духовете казват истината на Мабангрид. Калан не можеше да повярва на ушите си. Ричард се наведе към нея. Какво казват? Калан му предаде думите на духовния водач. Искам да говоря с тях, ще ми превеждаш ли? Попита я Ричард и тя кимна. Питат кой си. Още не съм им казала. Очите на Ричард гледаха заплашително и хладно. Аз ще им кажа. Гласът му беше също толкова хладен. И това никак няма да им се хареса. Той отвърна очите си от стареца и тя видя в тях гнева, бликнал от магията на меча. Ричард я бе призовал, без да изтегля меча от ножницата. Вие, мъже, сте тръгнали след един стар глупак, който се нарича Мабангрид и който не е достатъчно проницателен, за да разпозна истинските духове от лъжливите. Мъжете ахнаха, чувайки тази тежка обида. Ричард насочи пронизващите си очи към стария духовен водач. Истина ли е, стари глупако? Мабангрид заекна от яд, преди да успее да каже нещо. Кой си ти, та да ме заплашваш и унижаваш по този начин? Ричард не сваляше очи от него. Твоите лъжливи духове са ти казали, че калните хора са убили един от твоите синове. Лъжливите духове са те излагали, а ти в своята глупост си им повярвал. Лъжеш. Ние намерихме главата му. Калните хора са го убили. Те искат война с нас. Ще ги избием до крак. До последния човек. Те убиха мой син. Ужасно е изморително да се говори с глупак като теб, старче. Бантак сигурно са обезумели, щом допускат ти да говориш с духовния брат. Ричард, какво правиш? Прошепна Калан. Превеждай. Докато слушаше думите й, лицето на Мабангрид ставаше все по-червено с всяка следваща дума. Сякаш всеки момент щеше да избухне в пламъци. Ричард се наведе към него. Калните хора не са убили вашия човек. Аз го убих. Ричард продължаваше да гледа Мабангрид в очите, докато тихо прошепна на Калан. Нещо е изплашило до смърт тези хора, за да тръгнат срещу нас. Те ще ни убият, а после ще убият и много от калните, ако аз не ги оплаша още повече. Превеждай. Тя въздъхна и преведе думите му. Оръжията отново се прицелиха в тях. Ти си убил един от нашите. Ричард свира мене. Аз. Той докосна челото си. Забих стрелата си точно тук. Една стрела. Точно тук. В челото му. Защото той се канеше да хвърли копието си в гръб към един от нашите мъже. Мъж, към когото Бантак не изпитват омраза. Убих го така, както бих убил всеки койот, който се промъква тихо мълком, за да открадне някоя от агнетата ми, който иска да отнеме живот с малодушие и подлост. Такъв човек заслужава да умре. Човек, който слуша лъжливи духове и изпраща един от своите хора, за да правят такива неща, не заслужава да бъде водач на своя народ. Ще те убием. Така ли? Може би ще се опитате, но няма да успеете. Ричард се обърна с гръб към стареца и се отдалечи на около 20-на крачки. Мъжете се отдръпнаха, за да му направят път. Той се обърна. Убих вашия човек с една моя стрела. Опитайте да ме убиете с една стрела и ще видите кого защитават добрите духове. Нека опита който иска от вас. Нека опита да направи с мен онова, което аз направих с вашия човек. Нека стреля по мен само с една стрела. Той заби пръст в челото си и ги изгледа сърдито. Точно тук, където аз улучих страхливеца, който умря заради лъжливите духове. Ричард, да не си полудял. Няма да им кажа да стрелят по теб. Калан, мога да си го позволя.
Чувствам го. Ти успя веднъж, но ако сега не стане, няма да стоя настрани и да оставя да те убият. Калан, ако не спрем тези хора, те ще убият нас двамата, а след това пазителят ще избяга от отвъдния свят. Тази вечер е съвещанието и това е най-важното. Ще използвам първото правило на магиосника, според което, за да повярваш в нещо, е необходимо да искаш да вярваш, че то е истина, или да се страхуваш, че може да е така. До сега те са вярвали в нещо, защото са го искали. Ще ги накарам да се страхуват, че това, което им казвам, е истина. Какво ще им кажеш? Побързай. Превеждай, преди да са загубили интерес и да са решили да ни убият, защото след това ще тръгнат срещу калните. Тя се обърна към Мабангрит и много внимателно му предаде думите на Ричард. Всички изявиха желание да се прицелят в челото му. Мабангрит ги следеше с поглед, докато крещяха и размахваха оръжията си. След малко се усмихна. Всички вие можете да унищожите злото, което уби един от моите хора. Всички. Стреляйте. Лъковете се вдигнаха. Ричард ги гледаше. Страхливци. Виждате ли колко е оглупял този старец? Той слуша лъжливи духове. Иска и вие да сте като него. Той знае, че сега, когато ви предизвиквам, добрите духове ме пазят. Страхува се, че ще разберете колко е глупав. Постъпката му обаче го доказва. Брадата на Мабангрит затрепери. Той вдигна рука към своите хора, за да ги спре. После грабна лъка от ръцете на един от мъжете до него. Ще докажа на всички ви, че духовете, в които се вслушвам, са истински. Ти ще умреш, защото уби един от моите синове. И защото наричаш нашите духовни брати лъжливи духове. Той издърпа тетивата и една отровна стрела полетя към Ричард. Сред мъжете се чуха одобрителни викове. Калан замръзна от ужас. Ричард вдигна рука и хвана стрелата, както летеше във въздуха. До лицето му оставаха само няколко сантиметра. Мъжете ахнаха и след миг над полето настъпи мъртвешка тишина. Ричард тръгна към духовния водач с стрелата в ръка. От очите му струеше гняв. Той спря пред Мабангрит и доближи стрелата до лицето му. Около него се чу боязлив шепот. Гласът на Ричард прозвуча глухо. Добрите духове ме пазят, стари глупако. Ти слушаш лъжливи духове? Кой си ти? Прошепна Мабангрит с разширени от ужас очи. Ричард бавно изтегли меча на истината. Металният звън проряза тишината. Той опря върха му в гърлото на стареца. Аз съм Ричард Търсачът, другар на майката и изповедник. В студения въздух се чу тревожен шепот. Освен това съм магиосник. Нейният магиосник. Всички мъже изненадано ококориха очи. Мнозина затрепераха. Лицето на Мабангрит се удължи. Магиосник ли? Ти? Магиосник. Ричард гледаше гневно. Магиосник. Аз управлявам магията. Дарбата. Както виждаш, стари глупако, твоите фалшиви духове са те излъгали. Те са ти казали, че майката е изповедник няма магиосник. Те са те накарали да изпратиш един от синовете си, за да започне война, която народът на калните не желае. Използвали са те в своите собствени планове. Може би един мъдър дух водач би могъл да го разбере, но не и стар глупак като теб. Сред мъжете се надигнаха викове на недоволство. Ако продължаваш да настояваш на своето и не се подчиниш на майката изповедник, ще ви унищожа с магия. Ще използвам ужасна магия, за да изпепеля земите ви, те ще се превърнат в пустиня. Всеки, принадлежащ към народа на Бантак, ще умре в ужасни мъки, причинени от магията ми. Ще ви избия до един. Студените сиви очи се спряха на Мабангрит. Но ще започна от най-стария. Магия. Прошепна Мабангрит. Ще ни унищожиш с магия. Ричард се приближи. Ако не се подчините на майката изповедник, ще ви избия до крак с помощта на ужасна магия, каквато изобщо не можете да си представите. Мъжете слушаха думите й, които изреждаха какво ще направи с тях Ричард. Повечето от тези ужаси Зед беше говорил на тълпата, която се бе събрала около къщата му, наричайки го вещица. Сега Ричард се опитваше да изплаши по същия начин мъжете от Бантак. С всяка негова дума отношението им се променяше. Погледът на Мабангрит се премести от меча към лицето на Ричард. Той вече не изглеждаше толкова уверен в себе си, но все още не беше готов да го признае. Духовете ми казаха, че майката изповедник е останала без магиосник. Защо трябва да ти вярвам, че си такъв? Гневът изчезна от лицето на Ричард. Тя никога не го бе виждала да държи меча и да не прелива от гняв.
В погледа му определено имаше нещо, но то не беше омраза или ярост. Той беше спокоен. По някакъв начин това изражение бе още по-страшно от гневното. В него се четеше спокойствието на човек, достигнал до правилното решение. На фона на просветляващия ден мечът на Ричард постепенно започна да се променя. Заискри с бяла светлина. Нажежи се до бяло от магията. Постепенно всички впериха очи в искрящата бяла светлина. Ричард използваше единствената магия, която познаваше и на която можеше да разчита, магията на меча. Това се оказа достатъчно. Тълпата беше скована от ужас. Мъжете започнаха да падат на колене, хвърляйки един след друг оръжията си, да се молят за прошка, призовавайки духовете да ги пазят. Някои стояха като вцепенени и не знаеха какво да правят. «Прости ми, старче», прошепна Ричард, «но ще трябва да те убия, за да спася живота на много други хора. Знай, че ти прощавам и съжалявам за това, което трябва да направя». Калан го спря с ръка. «Ричард, почакай, дай ми една възможност». Той бавно кимна. «Една възможност. Провалиш ли се, той е мъртъв». Калан знаеше, че той се опитва да изплаши мъжете, да развали заклинанието, под чието влияние очевидно бяха изпаднали. Но въпреки това поведението му изплаши и нея. Той владееше нещо повече от гнева на меча. Нещо далеч по-ужасно. Тя се обърна към духовния водач. «Мабангрит, Ричард ще те убие». Той не се шегува. «Помолих го да изчака, за да ти дам прошка, при положение, че виждаш истината в думите му. Мога да го помоля да не те убива и той ще го направи. Но само веднъж. След това няма да имам власт над него. Ако не си бил искрен в промяната на чувствата си, ще последват много смърт и страдание». Ричард държи на думата си. «Той ти обеща нещо и ако се опиташ да го измамиш с отговора си, ще изпълни обещанието си. Давам ти тази единствена възможност да чуеш истината. Все още не е твърде късно. Майката изповедник не желая ничия смърт. Всеки живот в средната земя ми е много скъп. Но понякога трябва да се примирявам с смъртта на неколцина, за да спася живота на хиляди. Очаквам отговора ти». Всички стояха като онемели и слушаха. Имаха вид на хора, които отдавна са чакали да чуят точно тези думи. Бантак бяха миролюбив народ. Те не желаеха това нападение и дори изглеждаха притеснени. Ричард ги бе накарал да почувстват страх, какъвто не познаваха до този миг. Вятърът разлюля сухата трева и развя един кичур коса пред лицето й. Калан посегна и го отметна за духото си. Мабангрит я гледаше с напълно безизразни очи. Заклинанието беше развалено. Гласът му прозвуча меко и дори сърдечно. «Чух духовете да говорят и повярвах, че казват истината. Така беше, както ви го казах. Аз наистина съм един стар глупак». Той огледа притихналите мъже. «Бантак никога не са искали ничия смърт. Няма да го направят и сега». Наведе глава и извади през дългата си сива коса златния медальон. Хвана го с две ръце и го поднесе на Калан. «Моля те, майко изповедник, дай този медальон на калните хора. Давам ти го в името на мира. Ние няма да се бием с тях». Той погледна към Ричард, който прибра меча в ножницата, след това отново спря очи върху Калан. «Благодаря ти, че ни възпря, че възпря мен, защото бяхме тръгнали да изпълняваме волята на лъжливи духове и щяхме да извършим ужасни неща». Калан обърна главата си към стареца. «Благодарна съм, че можах да пристигна на време и да спра ненужното кръвопролитие». Ричард я погледна. «Попитай го как духовете са успели да го убедят да направи нещо, което е срещу природата на неговия народ». «Мабангрит, как успяха духовете да ти внушат желанието за война с калните хора? Желанието да убиваш невинни?» Той я погледна объркан. «Техният шепот дойде до моите уши през нощта. Накара ме да почувствам, че е необходимо. В гърдите ми се надигна желание да убивам, и то с такава сила, че не можех по никакъв начин да го овладея. Вуалът, който разделя двата свята, е разкъсан». Когато Калан преведе думите на Ричард, от гърдите на мнозина се изтръгнаха уплашени въздишки. «Лъжливите духове могат да се опитат отново да говорят с теб. Разбирам, че са те измамили и не ти се сърдя за това. Но очаквам от теб да бъдеш по-внимателен, след като вече научи истината и си предупреден». «Благодаря ти, магиос Нико», кимна Мабангрит, «ще стане така, както ти искаш». «Казаха ли ти още нещо гласовете на духовете?» Старецът се намръщи. «Не си спомням да са ми казвали какво точно ще се случи.
Внушаваха ми, че трябва да направя определени неща. Моят син, той вдигна очи, който умря, беше с мен и също чу. Имах чувството, че духовете говорят по друг начин с него. Очите му светеха от ярост, повече отколкото моите. Той отиде при калните почти веднага след посещението на духовете. Старецът заби поглед в земята. Ричард дълго гледа духовния водач на Бантак. И когато заговори, гласът му беше по-мек. Съжалявам, Мабангрит, че трябваше да убия сина ти. Нараних сърцето ти. Но искам да знаеш, че нямах друг избор. В противен случай не бих го направил. Старецът кимна, но не каза нищо. Изглеждаше засрамен. Не знам какво правим тук, въздъхна той. Това е противно на нашите обичаи. Това е заради лъжливите духове. Щастлив съм, че успях да ти помогна да видиш истината, каза Ричард. Старецът кимна, обърна се към хората си и всички бавно поеха към родната си земя. Калан въздъхна тежко. Ричард наблюдаваше мъжете, които с тежка стъпка се отдалечаваха към изгрева, влачейки копията зад себе си. Какъв извод си направи от всичко това? Попита тя, когато Ричард я погледна. Ръката му бе отпусната върху дръжката на меча. Извърна глава и изпрати с поглед мъжете, които се изгубиха сред травите. Пазителят започва да ни изпреварва. Той я погледна в очите. Опита се да ни лиши от доверието на хората. Да лиши от доверие майката изповедник. Това е капан. Той има планове, за които аз нямам ни най-малка представа. Какво ще правим? Каквото вече сме решили. Тази вечер е съвещанието, утре ще се оженим и тръгваме за Елдиндрил. Тя го гледаше внимателно. Ти наистина си магиосник, каза му. Ти използва магия, за да разрушиш заклинанието на пазителя. Изражението му не се промени. Не, не съм. Това беше само малка хитрост, на която ме е научил Зет. Той ми каза веднъж, че хората се страхуват да не умрат от магия повече от всичко друго, което би могло да причини смъртта им. Използвах този страх и първото правило на магиосника, за да ги накарам да повярват. Това беше най-силният страх, който духовете някога са им изпращали. А как се нажежи мечът на истината? Той дълго време не свали очи от лицето й. Помниш ли, когато Зет ни показа как действа мечът на истината? Как той никога не може да нарани невинен човек? Тя кимна. Да, но той не беше прав. Когато мечът е нажежен и свети с бяла светлина, можеш да убиеш когото пожелаеш. Всеки. Дори онзи, за когото си напълно сигурен, че е невинен. Дори онзи, когото обичаш. Очите му станаха сурови. Мразя магията. Ричард, твоята дарба ти помогна да спасиш живота на толкова много хора. Но на каква цена? Въздъхна той. Всеки път, когато правя така, че острието да побелее, си спомням, че веднъж вече го насочих срещу теб, че за малко не те убих с него. Но не го направи. Но това не намалява болката. Знам, че мога да убивам с бялата магия, знам на какво съм способен. Всичко това ме кара да се чувствам като истински рал. Той въздъхна тежко и смени темата на разговора. Тази вечер на съвещанието трябва да бъдем много внимателни. Ричард, това променя нещата. На два пъти бяхме предупредени за опасността от разговори с духовете. Не би ли могъл да премислиш отново нещата? Той извърна поглед. Имам ли избор? Пазителят вече ни е изпреварил. Събитията се развиват много бързо. Колкото повече се замисляме, толкова повече разбираме, че не знаем нищо. Трябва най-после да преценим възможностите си. Но ако духовете на предците не могат да ни помогнат, все ще научим нещо. Не бива да прескачаме тази възможност, опасността е прекалено голяма. Трябва да опитаме. Той докосна ръката й. Калан, не мога да се примиря с мисълта, че отговорността за онова, което ще се случи от тук нататък, ще лежи върху мен. Тя изчака той да я погледне. Защо? Защото Рал е твой баща ли? Нима мислиш, че си отговорен само защото си Рал? Може би. Но Рал или не, не искам да бъда отговорен за това, че пазителят ще погълне този свят. Че ще погълне теб. Трябва да намеря начин да го спра. Мрачният Рал ме преследва от гроба си. По някакъв начин аз съм виновен за това. Не знам как, но грешката е моя. Трябва да направя всичко възможно, за да го спра или всички ще страдат. Ако пазителят ни завладее, ще е завинаги. Това ме плаши повече от всичко. Някакъв кошмар. Не мога да намеря начин да му попреча да те отвлече.
Не искам да пропусна нито една възможност, независимо от опасността. Съвещанието ще се проведе. Той впи очите си в нейните. Дори да се окаже капан, трябва да опитам. Капан. Мислиш, че може да е капан? Възможно е. Вече ни предупредиха. Трябва да бъдем на щрек. Той вдигна очи. Няма да мога да нося със себе си меча по време на съвещанието. Но ако се наложи, ти би ли могла отново да предизвикаш светкавици? Калан поклати глава. Не знам, Ричард, нямам представа как го направих. То просто се случи. Не знам как да ги овладея. Той кимна, галейки я с пръсти под лънта. Е, може пък да не се наложи. Може би духовете на предците ще ни помогнат. И преди са ни помагали. Ричард посегна към врата си и стисна Агиелфюм рука си. В сивите му очи се отразяваше силната му болка. Той седна на земята и стисна главата си с ръце. Имам нужда от малко почивка, преди да тръгнем обратно. Това главоболие ме убива. Калан знаеше, че е така, че то наистина можеше да го убие. Тя с нетърпение очакваше утрешния ден, когато може би щяха да успеят да стигнат до Зет, до помощта. Звезда, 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 върнаха се в селото късно след обед. Главата на Ричард беше малко по-добре, но в очите му се отразяваше болезнено страдание. Щом се доближиха до навеса на старейшините, пилето избърза да ги посрещне. Какво стана с Бантак? Видяхте ли ги? От Чандален още няма никакво известие. Калан извади златния медальон и го сложи в ръката му. Дойдоха от север, както Ричард ти каза. Мабангрид ти изпраща този медальон като подарък, в знак на това, че Бантак не желаят война с народа на калните. Те са объркани и съжаляват. Ние ги убедихме, че вие не им желаете злото. Чандален сгреши. Пилето кимна тържествено и се обърна към стоящите наблизо ловци. Нареди им да потърсят Чандален и хората му. Калан си помисли, че пилето не изглежда толкова доволен, колкото би трябвало да бъде. Почитай ми, старейшино, нещо не е наред ли? Очите му изглеждаха изморени под сключените вежди. Той погледна Ричард и се обърна към Калан. Две от сестрите на светлината са се върнали. Чакат в къщата на духовете. Сърцето на Калан подскочи. Тя се надяваше, че няма да се появят толкова скоро. Как са успели само за няколко дни? Тя се обърна към Ричард. Сестрите на светлината са се върнали и те чакат в къщата на духовете. Ричард въздъхна. Нищо на този свят не се постига лесно. Той се обърна към пилето. До вечера е съвещанието. Ще бъдете ли готови? До вечера духовете ще бъдат с нас. Ще бъдем готови? Бъди внимателен. Не приемай нищо на доверие. Животът на всички ни зависи от това. Той хвана Калан за ръката. Да видим дали ще можем да ги накараме да ни оставят на мира. Те тръгнаха през поляната, покрай съскащите огньове. Хората все още бяха тук, похапваха, танцуваха и пееха. Някои от децата вече бяха заспали, но други още танцуваха и пееха заедно с възрастните. Три дни, промърмори той. Какво? Само преди три дни бяха тук. Ще ги отпратя и утре ще сме вече далеч. Ще им трябват нови три дни, за да се върнат отново, а на нас са ни нужни два, за да стигнем до Ейдиндрил. Калан гледаше напред. Така ще е, ако те спазят досегашната си програма. Но кой може да каже дали няма да се върнат след един ден или след един час? Имаш само три възможности, Ричард. Страх ме е за теб. Страхувам се от главоболията ти. Този път тя не се огледа, но го направи Ричард. Не искам да нося яка. За нищо на света и заради никого. Знам, прошепна Калан. Той отвори вратата и влезе в къщата на духовете с твърда стъпка. Очите му се спряха върху двете жени, изправени в средата на стаята. Качулките им бяха отметнати назад, лицата им излъчваха спокойствие. Ричард спря срещу тях. Имам един въпрос към вас и искам отговор. Радваме се, че си толкова добре, Ричард, каза сестра Вирна, че все още си жив. Защо сестра Грейс се самоуби? Защо го допуснахте? Сестра Елизабет застана пред сестра Вирна. Тя държеше в ръцете си отворената яка. Казахме ти още първия път, че това не подлежи на обсъждане. Такива са правилата. И аз имам свои правила, Ричард гледаше двете жени, застанал си умруци на хълбоците. Първото ми правило е, че днес никой няма да се самоубива. Те не му обърнаха внимание. Ти ще ме чуеш.
Аз, сестрата на светлината Елизабет Марик, изтъквам втората причина за носене на Радахан, давам ти втора възможност да получиш помощ. Първата беше, че с помощта на яката ще можеш да контролираш главоболието си и съзнанието ти ще се отвори за уроците, които ще ти дадем, за да се научиш да управляваш дарбата си. Ти отказа първата възможност да ти бъде помогнато. Ще ти дам втора възможност и предложение. Тя го погледна, за да се убеди, че я слуша с цялото си внимание. Втората причина за носенето на Радахан е, че чрез яката ние ще можем да те контролираме. Ричард я изгледа. Да ме контролирате ли? Какво значи да ме контролирате? Означава точно това, което казах. Няма да сложа яката около врата си, за да ме контролирате. Той се доближи до нея. Нито поради каквато и да е друга причина. Сестра Елизабет протегна напред яката. Както вече ти казахме, много по-трудно за теб е да приемеш второто предложение. Моля те, повярвай ни, ти си в голяма опасност, времето ти изтича. Моля те, Ричард, приеми второто предложение. С третото ще ти бъде още по-трудно. В очите му се появи нещо, което Калан беше виждала само веднъж преди, когато му подадоха яката предишния път. Нещо диво, нещо стряскащо. Чак тръпки я побиха. По ръцете й преминаха ледени иглички. В гласа му вече нямаше гняв. Казах ви вече, прошепна той. Няма да нося яка. Заради никого. По никаква причина. Ако искаш да ме научиш да използвам дарбата си, да я контролирам, можем да си поговорим за това. Има неща, които вече се случват, за които вие не знаете нищо. Важни неща. Опасни. Аз, като търсач, нося отговорност. Не съм дете, както вие се обръщате към мен. Голям мъж съм. Можем да поговорим? Сестра Елизабет го гледаше свирепо. Ричард отстъпи назад, затвори очи и леко поклати глава. Когато отново ги отвори и погледна към нея, нещо се беше случило. Калан не можа да определи какво точно. Силата в очите на Елизабет бе избледняла. Тя стискаше яката, но гласът й премина в боязлив шепот. Приемаш ли предложението и Радахан? Ричард я погледна. Гласът му бе силен. Отказвам. Сестра Елизабет пребледня и погледна към сестра Вирна. Прости ми, сестро, задето не успях да се справя, гласът ти прозвуча като въздишка. Сега всичко зависи от теб. Сестра Вирна я целуна по бузите. Светлината ще ти прости, сестро. Сестра Елизабет се обърна към Ричард, лицето й се вкамени. Дано светлината ти помага винаги. Дано един ден намериш верния път. Ричард стоеше с умруци на хълбоците. Тя вдигна брадичката си. Точно както сестра Грейс беше направила, тя вдигна ръката си напред и с едно бързо движение на китката измъкна сребърния нож. Ричард продължаваше да я гледа, а Калан не вярваше на очите си. Сестрата се готвеше да се самоубие. В къщата цареше мъртвешка тишина. От вълнение никой не смееше да помръдне. В мига, когато ножът започна да се движи, Ричард се хвърли напред със светкавична бързина. Преди сестра Елизабет да разбере какво става, той сграбчи китката й. С другата си ръка се опитваше да разтвори пръстите й, за да вземе ножа. Тя не беше много силна. Казах ти моето правило. Днес никой няма да се самоубива. Лицето й се сгърчи от усилие. Моля, нека. Тялото й трепереше. Главата й рязко се килна назад. От очите й бликнаха ярки светкавици. Сестра Елизабет се строполи на земята. Сестра Вирна измъкна ножа си от гърба на жената. Очите й се вдигнаха от мъртвото тяло към очите на Ричард. Трябва да погребеш тялото й сам. Ако накараш някой да го направи заради теб, ще сънуваш кошмари през целия си живот. Ще бъдат причинени от магия. А за това няма лек. Ти я уби. Ти я уби. Какво ти става? Как можа да я убиеш? Тя скри ножа в ръкава си и го погледна, а после посегна, взе ножа на другата сестра от ръката му и го прибра в пелерината си. Ти я уби. Прошепна сестра Вирна. По ръцете ти още тече нейната кръв. Това е само брадвата на палача. Той не действа сам. Ричард се нахвърли върху нея. Тя не помръдна, просто стоеше и продължаваше да го гледа. Ръцете му спряха безсилни още преди да я е докоснал. Блъсна се в невидима стена, докато сестрата продължаваше да го гледа. В този миг Калан разбра кои са тези сестри. Ричард освободи напрежението от сблъсъка в невидимата стена. Леко отдръпна ръце назад. Видимо се отпусна. Лицето му придоби спокойно изражение. Той протегна ръка към сестра Вирна.
Пръстите му се впиха в гърлото й. Очите й се вторачиха в него с изненада. Ричард, прошепна гневно тя, махни ръцете си от мен. Ти самата ми каза, това не е игра. Защо я уби? Краката му се отделиха от земята. Той се понесе на няколко сантиметра от пода. Вкопчи се още по-силно в гърлото й. Когато тя видя, че няма да я пусне, около двамата се извиха огнени кълба. Казах ти да ме пуснеш. Още един миг и огънят щеше да погълне Ричард. Преди да осъзнае какво става, Калан беше насочила юмрука си към сестрата. От китката и дланта й се стрелна синя светлина. Докато тя се опитваше да обуздае силата си, изхвъркнаха искри синя светлина. Изсъскаха и се стрелнаха напред, обиколиха цялото помещение, изкачиха се по стените и тавана, навсякъде, без двете фигури, вкопчили се една в друга. Калан потръпна от напрежението, което се изискваше, за да задържи силата си. Спрете! Искрите синя светлина угасиха огъня помежду им. Стига убийства днес! Синята светлина угасна. В къщата настъпи тишина. Сестра Вирна погледна към Калан. В очите й блестеше ярост. Ричард усети земя под краката си и свали ръцете си от гърлото на жената. Нямаше да го наръня. Исках само да го изплаша, за да ме пусне. Тя обърна огнения си поглед към Ричард, кой те научи да разкъсваш мрежа. Никой. Сам се научих. Защо уби сестра Елизабет? Научил си се сам. Подигра му се тя. Вече ти казах, това не е игра. Правилата трябва да се спазват, гласът ти загуби остротата си. Познаваме от много години. Ако някога успееш да направиш така, че този меч да се нажежи до бяло, ще разбереш какво означаваше за мен да я убия. Ричард не й каза, че вече е успял да накара острието да побелее. И ти очакваш от мен да поверя живота си в ръцете ти, след като видях на какво си способна. Времето ти изтича, Ричард. След това, което видях днес, ще остана силно изненадана, ако главоболията не те убият скоро. Струва ми се направо невероятно, че болката не те е повалила още. Нещо те пази повече, отколкото трябва. Знам, че мразиш смъртта, но повярвай ми, това, което стана, беше само за да ти помогнем. Тя се обърна към Калан. Много внимавай с силата си, майко изповедник, съмнявам се, че имаш и най-малка представа колко е опасна. Сестра Вирна спусна качулката над челото си, а кафявите й очи потърсиха Ричард. Ти получи и второто предложение и отказа. Аз ще се върна. Остава ти само още една възможност. Ако пак откажеш, ще умреш. Помисли си, Ричард. Сестра Вирна затвори зад себе си вратата, а Ричард се доближи до мъртвата жена на пода. Тя ми направи нещо. Магия? Усетих го. Какво почувства? Ричард поклати глава. Първия път, когато бяха тук, усещах, че нещо влияе върху волята ми, за да приема предложението. Но аз толкова много се страхувам от яката, че дори не му обърнах внимание. Този път беше по-силно. Беше магия. Магиите се опитват да ме принудят да се съглася, да приема предложението на сестрите. Точно помислих за яката, когато тази сила си отиде изведнъж и аз успях да откажа. Той я погледна. Знаеш ли какво всъщност стана? Какво ми направи тя? Защо сестра Вирна използва огъня и всичко друго? Ръцете на Калан още тръпнеха от сините светкавици. Да, сестрите са един вид магиосници. Ричард се изправи. Магиосници ли? Той дълго се взира в очите й. Но защо се самоубиват? Мисля, че за да премине силата им в следващата сестра, която да стане още по-силна, когато опитат пак с предложенията си. Той погледна към мъртвото тяло. Но защо за тях това е толкова важно, защо се налага да се самоубиват, за да ме принудят? Може би е така, както казват, за да ти помогнат. Той я погледна разсеяно. Те милеят за живота на някой, напълно чужд за тях, докато вече две от техните сестри умряха, за да ме накарат да приема помощта им. Каква е тази помощ? Не знам, Ричард, но съм изплашена до смърт. Страхувам се, че може би говорят истината, че нямаме много време и главоболията ще те убият. Страхувам се, че скоро съвсем няма да можеш да ги контролираш. Гласът ти беше тревожен. Не искам да те загубя. Ричард я прегърна. Ще се справя. Ще я погреба. След 2 часа е съвещанието. Утре ще бъдем в Ейдиндрил и всичко ще е наред. Зет сигурно знае какво трябва да направим. Тя само склони глава на рамото му.